Глава 13. Призраци на минали комети. Вятър щом повее, звездите ще се видят, отронват се в небето, пробягват в нощта и дире от бял пламък след себе си оставят. Вергили, Георгики, книга 1. През чистите спокойни вечерни небеса ненадеен огън понявга се изстрелва, обръщайки към себе си очите неподвижни, той се каше звезда, сменила своето място, но там, одето иде, не се открива липса, а пламъкът му само проблясва мимолетно. Данте Алгиери, Рай, песеник Сви. Чували сте за тях още преди да ги видите? Видяли с нощи падащите звезди? Питат се възрастните един друг. Чудите се колко ли трябва да пораснете, докато ви позволят да оставате докъсно и лично да ги видите. Падащите звезди. В името се крие някакъв трагизъм звезда, която с години е стояла високо и гордо. Поради някакво тайно прегрешение е била усмирена пред очите ви. Космическо правосъдие. После пораствате, ставате примерно на 10 и най-сетне успявате да видите първата си падаща звезда. Доволни сте, та това е същински фойерверк. Дори от устните ви може да се отрони възклик на почуда. Опитвате се да си спомните и да откриете коя звезда е била там и сега вече я няма. Това обаче е трудно. Бледите звезди са толкова много. Но дори в този случай, при толкова звезди, които падат всяка нощ, се чудите как така изобщо са останали звезди. Фразата «падаща звезда» съдържа в себе си цял модел на Вселената. Звездите могат да се разхлабят от държачите си в фирмамента и да паднат, устремявайки се към Земята. Следователно звездите би трябвало да са малки неща. Виждате светла точица, пробягваща от хоризонта към зенита, която става по-ярка, а после избледнява. Къде отишла? По-нормално би изглеждало да пада обратно от зенита към хоризонта. Може да се изкушите дори да потърсите падналата звезда, завтичайки се към мястото, където се каш свършва дирета й. Сигурно е паднала в съседната област. А и на 10 години какво сте очаквали да откриете? Нещо с пет върха, увито в сребристе хартия, проблясващо в снега? Може би? Названието падаща звезда, разбира се, не е научно. Правилната дума е метеор. Метеорът е обект, който при падането си през земната атмосфера оставя дира от светлина. Понякога той прилича на магнезиев пламък. За разлика от кометите, с които понякога ги бъркат, метеорите наистина пробягват стремително по небето. Те са миниатюрни. Ако падне само един в самотно великолепие, той се нарича спорадичен метеор. Ако е член на група метеори, всички падащи в една и съща нощ от една и съща зона в небето, тогава е част от метеорен дъжд. Най-сияйните метеори се наричат болиди, като най-ярките от тях могат да заслепят луната и дори слънцето. Бляскавата глава на болида е с кръпковидна форма и оставя след себе си светла дира и разпръснати искрици. При падането на болид през деня понякога се наблюдава дира от тъмен пушек. По дефиниция метеорът не пада на земята. Ако проследите дирете до хоризонта, изтичате в съседната област и действително откриете камък, току-що паднал от небето, той не се нарича метеор, а метеорит. Наставката предполага, че метеоритите са продукт на метеорите и следователно са по-малки от тях, което като цяло не е вярно. Онази огромна дупка в Аризона се нарича метеорен кратер, но обектът, който го е издълбал, е бил доста голям за метеор. Бил е метеорит. Метеоритите са късчета от други светове. Затова за основание може да се предположи, че същото се отнася и за метеорите. Шептят нестройно метеорите над нас е прекрасна и вдъхновяваща фраза от американския писател Лоран Айсли. Всъщност метеорите шепнат само на себе си. Те проблясват твърде тихо през горните слоеве на атмосферата, за да бъдат чути тук долу. Подобно на кометите и децата от викторианските драми, те могат да се видят, но не и да се чуят. Метеоритите, които са фрагменти, отчупени от астероиди, Луната, Марс или изчезнали комети, могат да бъдат чути. Те и болидите понякога създават звуков тътен или дълбоко буботещо в уче на единствените звуци, създавани от друго небесно тяло, което някога са долавяли невъоръжени уши на Земята. Да, имах в своя трактат за религията. Запетая казва, че запетая в продължение на 75 дни в небесата постоянно е присъствало голямо огнено тяло подобно на пламнал облак, не в покой, а сякаш носено с няколко изкусни и накъсани движения, така че горящи парчета, които се отчупвали от него, полетали във всички посоки, искрящи като падащи звезди. Но когато накрая достигнало Земята в тази област и тамошните хора, окопитвайки се от страха и удивлението си, отишли там заедно, не видали нито огън, нито някаква следа от него, а само един камък, действително голям, но все пак извън всякаква пропорция за обхвата на онзи пламък. Очевидно е,
че да, имах се нуждая от снисходителни слушатели. Плутарх, ука. 46 до ука. 120 г. Лизандр. Преднаучните култури възприемали метеорите също както кометите за предвестници на едно или друго, но най-вече на надвиснало зло. Порядко се предлагат и други обяснения. В Западна Африка има култури, за които метеорите и метеоритите са нещо като слънчев екскремент. Подобно на идеята, че метеорът е падаща към Земята звезда, в това учение на племето Атакпаме има нещо повече от зрънца истина, както ще видим след малко. Народът Хереро ги нарича жужащи камъни, което несъмнено отразява някакъв пряк опит от падащ метеор. В други култури метеорите се смятат за душите на мъртвите, които се завръщат на Земята, за да се преродят, или пък са грамовни топори, а също и пратениците на Мбомвей, върховната същност. Джуконите вярват, че метеорът е дар под формата на храна от една звезда за друга, нещо като извънземен разнос по домовете. Според племето Камба метеорът е небесно известиване, че създанията, които живеят на звездите, посещават Земята този ден. В Ислямска Африка падащата звезда е описвана като кинжал, запратен от ангелите срещу джиновете, стремящи се да се издигнат в небесата. Но като цяло и в Африка, и в целия свят метеорите, подобно на кометите, са били смятани за предвестници на епидемии, бедствия, вещерство и смърт. Може би защото метеорите са много по-често явление в сравнение с кометите, ако сте достатъчно търпеливи, могат да се наблюдават всяка ясна нощ. Злото, свързвано с тях, е далеч по-скромно в сравнение с онова, приписвано на кометите. Още от ранни времена китайците, че кой друг, са поддържали щателни регистри на метеорните дъждове, обръщайки голямо внимание на цвета. Най-раното познато описание – звездите падаха като дъжд, откриваме в дролетни и есенни летописи на Чун Цю, отнасящо се до събитие, случило се на 23 март 687 година. Хере. В древна и средновековна Европа поддържането на регистри на метеорите било на практика непознато, но спорадичните ярки болиди били смятани за достойни за внимание. Например през 1000 година, която широко се прокламирала като датата на края на света, е отбелязано следното сведение. Небесата се разтвориха и нещо като плъмтяща факла падна на земята, оставяйки след себе си дълга дира от светлина, подобно на пътя на светкавица. То беше толкова ярко, че изплаши не само хората в полята, но и тези, които си бяха у дома. Докато отворът в небето бавно се затваряше, хората с ужас съзряха фигурата на дракон с сини нозе и глава, която сякаш ставаше все по-голяма. Фиг. 77. Рисунка по свидетелски разкази на големия метеорен дъжд Леониди на 10 ноември 1833 година. По Флетчер Уотсън, сред планетите, Харвард Юниверсити през 1956 година. Точка. Съвременният научен интерес към метеорите е подбуден от следното описание на немския учен Александър фон Хумболдт в Камана, Венецуела, в нощта на 11 ноември 1799 година. Двоеточие. От 2:30 сутринта в посока изток бяха наблюдавани изключителни ярки метеори. М. Бонпланд, който беше станал, за да се наслади на среднощната свежест, ги забеляза пръв. Хиляди болиди и падащи звезди следваха едни след други в продължение на 4 часа. Запетая от първата поява на явлението във фирмамента нямаше място, по-голямо от 3 лунни диаметъра, което да не беше изпълвано всеки миг с болиди и падащи звезди. Запетая всички тези метеори оставяха ярки светли дири с дължина от 5 до 10 градуса. Запетая фосфоресценцията на тези дири, или светли ивици, продължаваше по 7-8 секунди. Много от падащите звезди имаха ясно откроено ядро с големината на диска на Юпитер, от което се изстрелваха ярки искри. Точка. Запетая светлината на тези метеори беше бяла, а не червеникава. Запетая феноменът значително отслабна в 4 часа, когато болидите и падащите звезди вече не бяха тъй чести, но на северо-исток още четвърт час след изгрев слънце все още откроявахме някои по тяхната белезникава светлина и бързото им движение. Хумболдт открил, че много наблюдатели, сред които и такива от Европа, били наблюдавали същото чудо през онази нощ, и заключил, че метеорният дъжд е нещо, което се случва над голяма земна площ високо в атмосферата. Но това съвсем естествено заключение водело до множество проблеми. Какъвто и да е бил произходът на тези светли метеори, е трудно да си представим мигновено възпламеняване в район, където има по-малко въздух, отколкото във вакуума на въздушните ни помпи. Запетая дали периодичното възобновяване на този велик феномен, метеорният дъжд, зависи от състоянието на атмосферата. Или от нещо,
което атмосферата получава отвън, докато Земята се придвижва по еклиптиката? За всичко това ние сме все тъй невежи, както човечеството по времето на Анаксагор. Наистина забележителен факт е, че метеорните дъждове се възобновяват почти на една и съща дата всяка година на 11 август, например, или пък на 14 декември, макар да са нужни ден-два до достигането на максимален интензитет и още ден-два на затихване. В ясна нощ може да излезете навън и да преброите ярките метеори. Ако метеорният дъжд е интензивен, бихте могли да преброите десетки метеори в секунда. При обикновен метеорен дъжд бихте виждали около един ярък метеор в минута. Обърнете внимание откъде идват метеорите. Те не са произволно разхвърляни по небето, а са концентрирани в посока към конкретно място в конкретно съзвездие. Фокусът, от който се каш радиално се появяват метеорите, се нарича радиант. За изгряването и залезването на съзвездието радиантът се мести заедно с него. Така че метеорният дъжд се характеризира със съзвездието, от което привидно произлиза. Метеорният дъжд Леониди, около 7 на 10 ноември, се излива от съзвездието Лъв, Персеидите, около 11 август от съзвездието Персей, и тази на. Как така, запитали се астрономите от Зиксви? Запетая, един метеорен дъжд би могъл да знае кой ден от годината и как метеорите са умивали да сътворят този фокус, като се изливат от една малка точица в небето, която изгрява и залязва съзвездите. При метеорен дъжд всички следи сочат към една и съща точка в небето. Това обстоятелство е известно на онези, които са принудени да шофират нощем в снежна буря. Докато автомобилът се гмурка през падащите снежинки, те се устремяват край него от всички страни, видимо произлизайки от една фиксирана точка точно отпред 31 или отстрани, ако има вятър. По подобен начин метеорен дъжд се получава, когато Земята в своето бързо ежегодно обикаляне около Слънцето преминава през рояк фини частици, вш, фик, 78. Нощта беше прекрасна и безлунна. Метеорите се отличаваха не само с огромното си множество, но и с присъщото си великолепие. Никога не ще забравя тази нощ. Точка. Запетая през следващите 2-3 часа станахме свидетели на спектакъл, който никога не ще избледнее в паметта ми. Падащите звезди постепенно увеличиха броя си, докато на моменти се появяваха по няколко наведнъж. Понякога те пробягваха над главите ни, друг път вдясно или вляво, но всичките се разклоняваха от изток. С напредването на нощта съзвездието Лъв се издигна над хоризонта и тогава се разкри забележителният характер на метеорния дъжд. Всички траектории на метеорите излизаха радиално от Лъв. Понякога метеор се каши идваше право към нази, пътят му така се скъсяваше в перспектива, че на практика губеше видимата си дължина и изглеждаше като нормална фиксирана звезда с нарастваща яркост, която после бързо изчезваше. Понякога ярки дири се задържаха по няколко минути след проблясването на метеора, но повечето следи в този дъжд бяха мимолетни. Невъзможно би било да се каже колко хиляди метеора видяхме, като всеки от тях беше толкова ярък, че в обикновена нощ би предизвикал истинска възхита. Описание на метеорния дъжд голям жаде Леониди от 13-4 на 10 ноември 1866 година. Р.О.Б.Р. голям Ратабол. История на А небесата, Лондон, 1900 година. Случващото се е живописно изложено в началото на Зиксви от британския астроном Робърт Бол. Нека си представим рояк малки обекти, които се носят в космоса. Те са като ято херинга в океана, което се простира на много квадратни мили и съдържа безброй мириади отделни частици. Запетая ятото на падащите звезди вероятно е далеч по-многобройно от това на херингата. Запетая падащите звезди обаче не са много близо една до друга и в общия случай ги делят вероятно няколко мили. Следователно обемът на този рояк е изумителен, а размерите му възлизат на стотици хиляди мили. 22. Отговорът на въпроса откъде са се взели тези рояци от метеори, преминаващи край Земята, бил даден, когато била установена връзката между метеорните дъждове и кометите и особено с вече изчезнали такива като кометата Биела-Гъмбар, глава 5. 31. Това би било вярно и за хипотетични междузвездни комети, привлечени от гравитацията на Слънцето. Обикновено би изглеждало, че те идват от посока в пространството, към която се движи Слънцето, в съзвездието Херкулес. Фактът, че кометите не показват предпочитания към Херкулес, е един от няколкото силни аргумента срещу предложението на Лаплас, че дългопериодните комети идват при нас директно отвъд Слънчевата система. Б. А. 32. Бол разсъждавал така, да приемем, че пиковият интензитет на метеорен дъжд продължава около час.
Ако знаехме колко бързо се движи Земята през рояка, бихме могли да изчислим разстоянието от челната до тилната му страна. Земята е на 150 милиона километра от Слънцето, така че общата и кръгова орбита е с дължина от 2,5108 километра. За да завърши една такава обиколка, на Земята са и нужни 365 дни. Следователно Земята се движи с около 2,5108 километра наклонена черта 365 дни равно 2,5 милиона километра на ден. Това е скоростта, с която Земята се движи около Слънцето. Затова, ако един метеорен дъжд продължи един ден, роякът би трябвало да е с диаметър от 2,5 милиона километра. Тъй като пиковият интензитет обикновено трае няколко часа, вътрешното ядро на типичен метеорен рояк е с диаметър от няколко стотин хиляди километра. Б. А. Вече разполагаме с добри доказателства, включително и преки наблюдения от космически апарат, че опашките и главите на кометите изобилстват от фини частици. Онези, които са твърде големи, за да бъдат отнесени от радиационното налягане и слънчевия вятър, продължават да обикалят около Слънцето като отделни микропланети, на практика споделяйки орбитата на кометата източник. Поради струенето и последващото разпръсване на материал от главата някои частици се движат малко по-бързо, а други малко по-бавно от кометното ядро. В резултат частиците имат леко вариращи периоди на въртене около Слънцето. Частица, която е по-бавна от останалите, ще изостава малко след едно перихелийно преминаване, още повече след две и тази на. В крайна сметка частиците ще се разпрострат по цялата дължина на орбитата, като леко се разпръснат и настрани. Освен това малките частици са подложени на силите на радиацията, към която големите частици са устойчиви. Гравитацията на близките планети също способства за разпръсването на потока от частици. Рояк малки метеори могат да обикалят Слънцето рамо до рамо по една и съща орбита практически без никакви сблъсъци, подобно на свободно падащи от самолет парашутисти. С постепенното си разтваряне в пространството кометата изпълва орбитата си със своите останки. В повечето случаи рояците метеори в кометната орбита са напълно невидими за астрономите на Земята. Понякога обаче по чиста случайност орбитата на кометата се пресича с орбитата на Земята. Тъй като Земята се намира в определен сегмент от орбитата си през всеки отделен ден от календара, полученият в резултат от това метеорен дъжд би трябвало да се случва в конкретен ден от годишния календар, в ФИК. 79. Основните метеорни потоци днес са Персеидите, Леонидите, Орионидите и Джеминидите, а също така и Тауридите, свързвани с периодичната комета Енке. С Халеевата комета се свързват два метеорни потока, в Приложение 3. Умирайки, всяка комета постепенно усейва своята орбита с отломки. Някои кометни орбити пресичат Земната. Метеорните дъждове са призраци на минали и преминаващи комети. Бол продължава. Метеорите не могат да избират своя път, подобно на ятото херинги, тъй като са принудени да следват траекторията, предписвана им от Слънцето. Всеки от тях следва своя собствена елипса в пълна независимост от своите съседи. Запетая ние не можем да ги видим, докато Земята не ги улови. На всеки 33 години Земята забира тези метеори също толкова успешно, колкото рибаря сред херингата, при това, общо взето, по същия начин, защото както рибарят разгръща мрежа, в която рибите срещат своята участ, така и Земята има атмосфера, в която погиват метеорите. Казват, че няма опасност запасите от херинга да се изчерпят, тъй като уловеното от рибарите е нищо в сравнение с изобилието в океана. Същото бихме могли да кажем и по отношение на метеорите. Също както Тихо Брахе чрез наблюдение на паралакс е успял да определи, че кометите преминават далече отвъд Луната, глава 2, така и фотографски наблюдения на един и същ метеор от отделни камери на Земята могат да определят височината на метеорната диря. Типичният отговор е височина от порядъка на 100 км. На такава височина атмосферното налягане е 0,0003% от това на земната повърхност. Хумболт бил напълно прав да се чуди как е възможна такава ярка следа в толкова разреден въздух. Представете си, че държите малко парченце от комета, може би само песъчинка, така че да се носи високо над земята, след което го пуснете. Спадането си то, разбира се, се ускорява. По времето, когато достигне горната атмосфера на Земята, то ще се движи приблизително с втора космическа скорост, а именно за около 11 км в секунда. Обикновено кометен фрагмент се движи много бързо спрямо Земята, преди да бъде привлечен от земната гравитация, и поради това ще се устреми към нея с по-висока скорост.
Частица по високоексцентрична орбита, движеща се ретроградно, така че да пресрещне утринното полукълбо на Земята, може да се движи с до 72 км в секунда. За сравнение, скоростта на куршум при изстрелването му от пушка е около километър в секунда. Когато метеор не влезе в земната атмосфера, той е нажежен до бяло от триенето с разредения въздух на височина от около 100 км. Спектроскопията на метеори показва спектралните линии на желязо, магнезий, силиция и множество други елементи, които изграждат обикновените скали. Преди навлизането им в земната атмосфера в тях може да присъстват също органични вещества и дори някакви ледове, но поне каменната компонента е на лице, докато метеорите изгарят и умират. Големи частици, колкото и умрукави или по-големи, се устремяват през земната атмосфера, нагряват се от триенето с въздуха и обгарят, топят се или образуват фина изгоряла коричка. Този процес предпазва вътрешността на метеора точно както аблационният щит на космически апарат предпазва астронавтите при обратното навлизане в атмосферата. Останалата част от тялото оцелява при преминаването през земната атмосфера и достига Земята, където, когато бъде открита, се нарича метеорит. Фиг. 78. Все още активна комета при последователните си перихелини. Преминавания е започнала да се разпада и фини кометни останки сега осейват цялата и орбита. Самата комета на тази диаграма преминава далече зад земната орбита, но останките я пресичат. Ето как на определена дата всяка година Земята преминава през кометните останки, като по този начин се поражда метеорен дъжд. Много малките частици успяват бързо да излъчат своята топлина, тъй като площта им е много голяма в сравнение с масата им, и затова не се стопяват. Те просто се забавят на височина от около 100 км, където допринасят за редките светещи сребристи облаци, които нощем отразяват слънчева светлина към Земята. Частиците кротко падат с години през барикада от бомбардиращи ги въздушни молекули, които ги задържат във въздуха. Когато накрая навлязат в циркулацията на долната част на атмосферата, те биват отнесени надолу до земната повърхност. Наричат се микрометеорити. Фиг. 79. Земята напреминава през повечето метеорни потоци, оставени от разпадащи се комети. В няколко случая, когато останките по кометната орбита пресичат тази на Земята, се получават метеорни дъждове. Тук малки сегменти от осеяните с метеори орбити на няколко комети са показани там, където те пресичат земната орбита. Всяка пресечна точка е за останките на различна комета и съответства на конкретна дата от годината. Частиците с среден размер са твърде малки, за да оцелеят при обгарянето и да формират дори съвсем тънка коричка, и са твърде големи, за да излъчат цялата си фрикционна топлина и да се спуснат леко надолу. Те изгарят напълно при навлизането си. Наричат се метеори. С радарни техники и мрежа от скоростни камери е възможно да се измери забавянето на скоростта на метеор при навлизането и запалването му в земната атмосфера. Извлича се информация за масата и плътността му. Типичните видими метеори са с големина от порядъка на милиметри и не надвишават размерите на малко грахово зърно. Болицеркостта на най-ярката звезда обикновено тежи под 100 грама. Пориозно тяло има по-голяма площ от поплътно тяло със същата маса и затова забавя скоростта си различно. По този начин се определят плътностите на метеорите от различни метеорни дъждове. Например, джаминидите са метеори с плътността на обикновен земен материал около 1 грам на кубически сантиметр. Повечето метеори обаче имат далеч по-малка плътност. Кометата Джакобиницинър е предполагаемият източник на метеорния дъжд дракониди, или джакобиниди, някога внушителен, а сега вече не особено впечатляващ. 204, който може да се наблюдава всяка година около 9 октомври. Плътността на драконидите е много малка, вероятно около 0,01 грама на кубически сантиметр. За да поддържат такава крехка структура, тези метеори няма как да са били изхвърлени с сила от своя източник. Така в земната атмосфера навлизат поне две популации от тела, едната много подобна на откриваните метеорити, а другата с много крехка пориозна структура, отличаваща се от тази на макроскопичните обекти, създадени на Земята. Вероятно съществуват и тела с всевъзможни междинни плътности. Фиг. 80. Рояк от кометни останки, падащи в земната атмосфера. Много малките частици се носят надолу като фина мъгла, големите отломки оцеляват при навлизането си в атмосферата и достигат леко опърлени до земната повърхност, а средно големите частици изгарят като метеори. Рисунка Дон Диксън. Със съвременните фотографски и радарни технологии е възможно да се изчислят скоростта и посоката, от която идва метеорът, а после от тези данни да се изведе орбитата му. Спорадични метеори,
които не са част от метеорни дъждове, обикновено се намират в равнината на еклиптиката и обикалят около Слънцето в същата посока като планетите и късопериодните комети. Метеорите от потоци, от друга страна, имат много по-големи ексцентрицитети и орбитални наклони, макар някои определено да лежат в равнината на еклиптиката. Тук отново се е провел нещо като естествен подбор. Късопериодните комети с малки наклони на орбитата създават метеорни потоци, които се разсейват от гравитацията на Юпитер и се създават фрагменти с различни орбити, някои от които се превръщат в спорадични метеори. Кометите с големи орбитални наклони обаче обикновено избягват Юпитер и създадените от тях метеорни потоци се запазват непокътнати много по-дълго време. От изследвани над 40 000 дири на метеори нито един няма орбита, произлизаща отвъд Слънчевата система. Открити се а само три метеорита, които са останки от болиди, Lost City, при Бърминисфри всеки наречен на мястото, край което е открит. Те са обикновени каменни метеорити, произхождащи от астероидния пояс във вътрешността на орбитата на Юпитер. Ярките метеори, които пристигат отвъд Юпитер, носят вълнуващото име трансюпитерови болиди. Според характеристиките им на навлизане те са най-крехките от всички познати ни метеори. Ако достатъчно голямо парче от този материал бъде внимателно поставено на маса пред вас, то ще рухне под собствената си тежест. Възможно е първоначално на кометата източник празните пространства в тези силикатни прашни кълба да са били пълни следове и органични вещества. На 5 май 1960 година съветският премиер Никита Хрущов направи кратко съобщение, че 4 дни по-рано американски самолет е нарушил съветското въздушно пространство и е бил свален. Малко по-късно на 5 май 1960 година, новосформираната Национална администрация по аеронавтика и изследване на космическото пространство, НАСА, публикува бюлетин, разкриващ за пръв път за мнозино съществуването на нов вид летателен апарат, наречен И-2, който бе способен да лети много високо. Изследователски самолет от този вид, провеждащ проучване на метеорологичните условия на голяма височина, съобщи НАСА, бил изчезнал над планинската и скалиста област на езерото Ван в Турция. Вероятно било той случайно да се е отклонил през границата, навлизайки в СССР. Самолетът беше описан като летяща тестова платформа и летяща метеорологична лаборатория. Наред с други предназначения НАСА го използвала за определяне на концентрацията на определени елементи в атмосферата. Говорителят на Държавния департамент Линкълн Уайт обяви, че абсолютно никакъв умишлен опит за нарушаване на съветското въздушно пространство не е имало нито сега, нито никога. Три дни по-късно Гън Хрущов съобщи, че самолетът И-2 е бил свален край Свердловск, което е на повече от 2000 година километра от езерото Ван. Пилотът му Франсис Гари Пауърс и част от фотографското оборудване бяха открити невредими. Пауърс призна, че работи за ЦРУ в един от поредица дръзки шпионски полети над Съветския съюз. Оказа се, че на самолета нямало оборудване за атмосферен анализ, а вместо това Хрущов показа част от екипировката, която Пауърс потвърди, че е носил със себе си. Тя включваше пистолет с заглушител, капсула за отрова, която пилотът да погълне в случай на залавяне, 7500 съветски рубли, френска, западногерманска и италианска валута, 3 ръчни часовника и 7 златни дамски пръстена. Хрущов попита: защо е нужно всичко това в горните слоеве на атмосферата? Или може би пилотът е щял да полети още по-високо, чак до Марс, за да съблазнява там марсианки? Виждате ли колко щателно се екипират американските пилоти преди полет за събиране на проби в горните слоеве на атмосферата? ФИК 81. Литография от Оноре Домие, озаглавена кометата от Точка. Настойчивостта на жената обаче предполага, че посетителят се носи стремително в небето, в който случай това не би била комета, а метеор. Тъй като не знаем предварително точната позиция на всеки метеор, далеч по-разумно е да използваме широкоъгълни телескопи, а не разновидността, показана тук. В американския отговор, който нямаше нищо общо с официалната версия на НАСА само няколко дни преди това, нито пък с уверенията на Гън Уайт, стана дума колко е важно да се събират данни за съветската военна мощ поради затвореното естество на съветското общество. Този инцидент има историческа важност поради няколко причини, включително помрачването на назначената конференция на високо равнище между Хрущов и американския президент Дуайт Айзенхауер. Той застраши и авторитета на чисто новата НАСА, която по настояване на Айзенхауер трябваше да бъде посветена на мирни изследвания в областта на науката и технологиите. И-2 беше създаден за фотографско разузнаване от твърде голяма височина,
за да може да снима удобно, но за усъвършенстването на съветските ракети земя-въздух самолетите и две бяха изместени от разузнавателните сателити. Когато устаряха морално за шпионаж, самолетите и две вече наистина започнаха да се използват за научни цели. Затова е леко иронична забележка под линия към историята, че много години по-късно и две се оказа ключът към фундаментални и дори знаменити открития в област, която за основание би могла да се нарече изследване на горната атмосфера. По-доброто и описание обаче е, за пръв път в човешката история, улавяне на частици от комета и донесенето им у дома за изследване. Движещата сила за тази програма беше Доналд Браунли от Вашингтонския университет в Сиатъл. И две излита от изследователския център Аймс на НАСА в морско-въздушната база Moffett Field край Маунтин Вю, Калифорния. Самолетът има огромни криле за размерите си и изглежда леко тромав, като кръстоска между глайдер и реактивен самолет. Към пилон, монтиран върху крилото, са прикрепени събирателни повърхности от лепкава силиконова смазка. Повърхностите не се откриват за въздушния поток, докато и две не достигне височина от около 20 км. Самолетът лети почти на посоки, тъй като няма как да знаем къде в стратосферата може да има концентрации на финкометен или метеоритен прах. За всеки прелетян час насочена пред него лепкава пластина самолетът събира около една голяма частица, над 10 микрона и все пак невидима с просто око, и множество по-малки. После пластината автоматично се покрива, самолетът се спуска надолу от почти черното небе и дневният улов в атмосферен прах се отнася на Земята, за да бъде изследван под микроскоп. Рядко се случва малка частица, вдигната от земната повърхност, някой ден да се озове в стратосферата. Такива частици обикновено биват отмивани с дъжда или отнасяни, преди да достигнат голяма височина. Налице е естествена бариера на циркулацията между долната и горната атмосфера. Това ограничение отпада при ядрена война, но това е друга тема. Запетая така че, докато хората до някъде сме ограничени да замърсяваме атмосферата с фини частици и не провеждаме търсенето веднага след изригване на вулкан, стратосферата действа като естествен район за улавяне на извънземни частици, които падат на Земята от космоса. Отделете лепкавата пластина от крилото на И-2 и я поставяте под микроскоп. Преброявате частиците с различни размери, фотографирате ги и се опитвате да направите някакъв химичен анализ, макар това да е трудно поради оскъдицата на едри частици. Поради същата причина избягвате тестването чрез деструктуриране. След вас се е наредила цяла опашка учени, които също ще изследват материала. Между изследванията частиците се съхраняват в старото лунарно хранилище в космическия център Джонсън на НАСА в Хюстън, където се съхраняват и камъните, донесени от Луната от астронавтите в мисиите Аполова. Тази институция работи единственият взвете-куратор на космически прах. Един вид прах, който намирате, е съвсем прост, почти сферични частици чист алуминиев оксид, събрани на височина от 20 км. Как са се появили там? Тези частици са генерирани от ракети на твърдо гориво, предимно американско, руско и френско производство, при ускоряването им през стратосферата на път за подалечни места. Популацията на частиците алуминиев оксид в атмосферата нараства, но все пак е само едно отклонение от целта ни. Лепкавите пластини са уловили далеч по странни частици. Когато най-изобилният вид частица стратосферен прах бъде разгледана при изключително голямо увеличение, ВШФИК 82, тя се разкрива като неравномерна съвкупност от още по-миниатюрни частици, всяка от които с големина около 0,1 от микрона. От 100 000 от тях една до друга ще се получи дължина колкото нокътя на котрето ви. Не съществува познат производствен или биологичен процес, който да създава такива частици. Дори да имаше такъв, няма как подобни частици да бъдат пренесени в стратосферата в такъв голям брой. Цял набор от физични и химични тестове на следи от космически лъчи, например, или съотношението никел-желязо, сочат в една и съща посока. Тези частици произхождат от друг свят. Тъй като основният източник на фини частици в нашия космически регион са кометите, изглежда вероятно пред себе си да имаме кометен материал. ФИК 82. Вероятни кометни останки, събрани на стратосферна височина и изследвани под сканиращ електронен микроскоп. Много фини частици са слепени в морфология, наподобяваща грозд. Увеличението е 5400 пъти и малката хоризонтална линия е широка 1 микрон, 0,001 от сантиметъра. Благодарение на Дон Браунли и Майя Уилок, Вашингтонски университет и НАСА. Не сме сигурни защо частиците се слепват заедно. Вероятно някога, а може би все още, са имали залепващ материал по повърхността си.
От пръв поглед се вижда, че това е крехка структура, която ще рухне под по-голямо тегло. Ако тези струпвания се намираха на дълбочина в някой малък свят, те щяха да бъдат смазани, освен ако пространствата не са били изпълнени с някакъв друг, по-летлив материал, който сега е изчезнал. Това е друго основание да смятаме, че стратосферните прахови частици вероятно идват от опашките на комети. Сега целият лед се е изпарил и дори някои от органичните вещества са изгубени. Погледнете отново тези миниатюрни зрънца. Някога те вероятно са били на повърхността на кометно ядро. Ако можехте да погледнете отблизо непокътнато парченце от вътрешността на кометно ядро, вероятно щяхте да видите такива гроздове от малки тъмни частици, като всички празнини са изпълнени след. С времето във вътрешността на Слънчевата система ледът се изпарява, частиците биват отнесени в космоса и някои от тях по чиста случайност в някакъв момент навлизат в земната атмосфера. 90% от ефирните частици с вероятен кометен произход, събрани по този начин, са съвкупности, както виждаме на фиг. 82. От миниатюрни субмикроскопични тъмни зрънца, една дълбока смесица от силикати и други минерали са сложни органични вещества. Тези отделни зрънца са съвсем приблизително с големината на пръховите частици, които изпълват пространството между звездите. Изглежда, има някаква вероятност пред себе си да имаме проба от оригиналния материал, от който е формирана Слънчевата система. Все още обаче не разполагаме с достатъчно от него, за да бъдем сигурни. Нужни са далеч по-широкомащабни програми от И2 и неговите наследници, както за събиране на достатъчно материал за различни физични и химични тестове, така и за търсене на поредки частици, които може да ни кажат нещо изненадващо. Все някога ще трябва и да сравним тези частици с такива, които действително са добити от ядрото или главата на комета. Подобни космически мисии в момента са в процес на планиране. За сега обаче изглежда най-малкото възможно да гледаме за пръв път тухлите и Хоросана, с който са построени планетите. Глава 14 – Разпръснати огньове и разбити светове. Често, когато Слънцето вече е залязло, недалече от него се наблюдават разпръснати огньове. Сенека, естествено-научни въпроси. Книга 7 – Комети. Запели бяха всички ангели в настроен хор с прегракнал глас, какво ли им остава, освен Луна и Слънце да курдисват, обратно да завръщат звездни бегълки или комета Буина, твърде рано откъснала се от оковите на синевата, разцепваща зопашка някоя планета, подобно Буенкит рибарска лодка. Лорд Байрон, видение на разстрашния сър Голям Дъх 1822 година. Желязо след не се споява. Р.О.Б.Р. Голям Ръта Луи Стивенсн, Язд Хемистн 1896 година. Жорж Луи Леклерк, граф Дю Буфон, естественик, починал в навечерието на Френската революция, е един от първите учени, опитали чрез хрониките, оставени в скалите, да възстановят историята на Земята като последователност от геоложки епохи. Той бил и този, който предположил, че в някоя от минала епоха масивно тяло, което той нарекал комета, е ударило Слънцето, изхвърляйки в космоса огромни огнени буци материя, която се охладила, кондензирала и от нея се формирали планетите и техните луни. Лаплас скоро показал, че това възпроизвеждане на събитията не може да обясни орбиталните закономерности в Слънчевата система, и все пак това е първото научно споменаване на кометна материя, която удря Слънцето, както и първият съвременен опит да се опише как умират поне някои комети. В тази глава описваме 4 от възможните съдби на кометите – да ударят директно Слънцето, да се разпаднат, като останките им продължат да падат спираловидно към Слънцето, да ударят Луна или планета, и да бъдат трансформирани в друг свят. Съществува и пета възможност да бъдат изхвърлени изцяло от Слънчевата система и да се скитат самотно в междузвездното пространство. Дясна кръгла скоба. През XV. Когато все още никой не знаел за съществуването на такова нещо като ядрото на атома, да не говорим за науката ядрена физика, широко разпространено било схващането, че метеорите карат Слънцето да свети. Логиката била следната: метеорите би трябвало да падат към Слънцето, придавайки му своята енергия на движението и по този начин допълнително загревайки тази огнена пещ, която в последствие услужливо излъчва топлина и светлина към нуждаещите се жители на Земята. Метеорите обаче са отломки и понякога покровите на мъртви и умиращи комети, така че, ако този възглед е верен, кометите би трябвало да са отговорни за живота на Земята. В действителност метеорите осигуряват нищожно малка част от слънчевата светлина, а водородният синтез е този,
който кара Слънцето да свети, макар кометите и техните останки редовно да поразяват Слънцето, Луната и планетите и в някои отношения действително може да са отговорни за живота на Земята. Голямата септемврийска комета, 1882 и е била много близо до сблъсък с Слънцето, наричат я за едно от по-романтичните имена в кометната наука около Слънчева комета. Преди перихелиното си преминаване тя е показвала единично ядро. После, отправяйки се навън сред планетите, се е виждало как се е разцепила на четири отделни ядра, които постепенно се раздалечили. Слънцето привлича по-близката страна на кометата малко посилно, отколкото далечната, а освен това обърнатата към Слънцето страна е подложена на по-голямо нагряване спрямо нощната страна. При много крехка структура и близко преминаване тези неравномерни напрежения може да са достатъчни, за да разчупят кометата на две или повече парчета. Изчислените периоди на завръщане на тези компоненти са между 500 и 900 години в бъдещето, разделени от интервали от близо век. Четирите фрагмента всеки със значителен размер се очаква да се завърнат през 2546, 2651, 2757 и 2841 година. Поколенията наблюдатели в тези далечни времена ще видят четири комети за около век промеждутък между тях, които ще се появят от един и същ малък регион в небето и ще се устремят към Слънцето. Кометата от 1882 година. Една от така наречените околослънчеви комети на Кройц, които епизодично се появяват от едно и също място в небето. Големите околослънчеви комети от 1668 година, 1843, 1880 и 1887 година. Последната наречена на призрачния конник без глава, наблюдаван от Икабод Крейн, са все част от това семейство, както и някои по-скорошни посетители като 1963-ва и 1970-ва. Естествено е да се запитаме дали всички те не са фрагменти от още по-голяма комета предшественик, която в някоя друга епоха се е приближила твърде много до Слънцето и е била разкъсана от слънчевите приливни сили. Колкото поблизо до Слънцето преминава една комета, толкова посилна е неговата рушителна приливна сила. Кометата Икеясейки, 1965-ва и също беше около Слънчева дневна комета на Кройц, която се разцепи на две точно след перихелиното си преминаване. Голямата комета от декември 1680 година, запетая изследвана от Ньютон и Халей, е преминала на по-малко от 100 000 км от повърхността на Слънцето, значително поблизо, отколкото е отдалечена Луната от Земята. 33-тия обаче не се е разцепила при перихелиното си преминаване. Кометата Уест, 1976-ва и, от друга страна, която не се е приближавала на повече от 30 милиона километра от Слънцето, се разцепи на 4 фрагмента, които бавно се раздалечиха с по-голяма от взаимната си скорост на откъсване. Следователно гравитационните приливни сили на Слънцето или неравномерното нагряване може да не са единствените причини за разцепването на кометите. Все още не сме сигурни за всички случаи защо кометите се разцепват, макар че някои може да са много по-здраво свързани от други. Разцепването може да е свързано и с изхвърлянето на гейзери. В момента на разцепването на кометата Уест отделните и фрагменти забележимо увеличиха яркостта си и в космоса бяха изхвърлени огромни количества прах в първото от около 10 изригвания. 80% от кометите, които се разцепват, го правят далече от Слънцето. Кометата Виртанен се разпадна през 1957 година, запетая навлизайки в орбитата на Сатурн. Кометата Биелегамбар е подобен случай. Подобно разцепване може да се дължи на изпаряването на екзотични ледове или на сблъсъци с иначе неочаквани междупланетни скални късове. 33 това е много близо. Ако стояхте на кометата от 1680 година, или малко над нея, за да виждате навън, щяхте да откриете, че Слънцето изпълва половината ви небе. Тогава в повече от един смисъл щяхте да се намирате вътре в Слънцето. Б. А. Тези околослънчеви комети са преминали все в рамките на около половин милион километра от повърхността на Слънцето, прониквайки през разредените горещи газове на Слънчевата корона, където температурата достига до около милион градуса. Кометата обаче прекарва толкова малко време в Слънчевата корона, а изключително горещият газ там е толкова разреден, че е възможно по-скоро Слънчевата гравитация, а не топлина да е отговорна за фрагментирането на околослънчевите комети. Научните трудове по принцип са съдържани и появата на възклицателен знак освен в математически трудове, където той означава нещо съвсем друго е рядкост.
Ето и едно от изключенията. Брайан Марсдън от Центъра за астрофизика в Кеймбридж, Масачусетс, е председател на Международния астрономически съюз, който уведомява астрономите по света за откриването на нови комети и още много неща. Самият Марсдън е допринесъл с множество важни открития по отношение на кометите. В научен труд 34, публикуван през 60-те години на XXV, той говори за около слънчевите комети и открива 2882 и 1965 виери, които изглеждат, сякаш са се разцепили в близост до перихелия си. Техният афелий обаче е отвъд орбитата на Нептун, което е смущаващо далече. Макар повечето наблюдавани комети, които са се разцепили, да са го сторили без очевидна причина, една от тях действително изисква обяснение. След като скоростта на разделяне е около 20 знак за процент от скоростта на самата комета, едва ли има смисъл да обмисляме вероятността за сблъсък с някакъв астероиден обект на 200 ая от Слънцето и 100 ая над равнината на еклиптиката, макар че е достатъчно такъв да се случи само веднъж. Бурна експлозия на 200 ая от Слънцето, на практика в междузвездната нощ, е трудна за разбиране. Сблъсъците там би трябвало да са изключително редки. Въпросът остава неразрешен. Щом някои комети достигат толкова близо до Слънцето, че са на косъм да се блъснат в него, защо пък други да не се устремят право към него и да го ударят челно? Понякога комети, приближили Слънцето, се изгубват в блясъка му и не ги виждаме никога повече. Възможно е и да са били разкъсани на множество парченца от приливните сили на слънчевата гравитация. И все пак по някакво чисто случайно откритие сега с основание можем да бъдем сигурни, че комети понякога наистина удрят Слънцето, както много отдавна беше предположено от Буфон, но в по-голям мащаб. Американската морско-изследователска лаборатория изпрати видеокамера и телескоп върху сателит на Ер Голям Рафор, за да следи променящата се активност на Слънчевата корона. Това може би е нещо като алармена система за слънчеви изригвания и други бури с заредени частици от Слънцето, които биха могли да навредят на инструментите и астронавтите в открития космос. Глава 9. Пред телескопа е монтиран малък матов диск, който закрива Слънцето и така по-бледата и изключително гореща слънчева корона сега вече може да бъде заснета. В края на август 1979 година този инструмент направи изключително откритие, което обаче остана неотбелязано в продължение на 2,5 години поради забавяне в предаването на данните до изследователския екип. 34Б. Д. Марсдън. Групата около Слънчеви комети. Астрономически журнал. Том 72. Сътъра. 1171.1.9.6.7. Б. А. По някаква случайност той беше направил последователно заснемане кадър по кадър на комета, устремена към сблъсък със Слънцето. Кометата на име Хауърд Комин Микелс, 1979X, и се оказва също от около слънчевите комети на Кройц. Траекторията й беше ориентирана по край Слънцето, но перихелийното й разстояние беше твърде малко. Главата й така и не се появи от другата страна на Слънцето и вероятно се е изпарила и фрагментирала на съставните си зрънца. Опашката обаче на тази вече обезглавена комета продължи непокътната още поне ден, преди да се разтвори и да бъде отвята от Слънцето. Представете си устремената през слънчевата корона комета, изригваща огромни струи газ, бясно преобръщайки се, докато се разпада, отломките и се изпаряват в покотевица от малки проблясъци, докато цялата и субстанция бъде изразходена, а около Слънцето остане само едно облаче от атоми предимно на йод, завихрено в нажежение до бял ураган на неговите външни по-хладни слоеве. Не знаем колко други около слънчеви комети са имали подобна съдба. Кометата Хауърд Комин Микелс до тогава не ни беше известна. Едва ли повече от една комета удря Слънцето всяка година, но дори и в този случай това би означавало около 10 пъти повече маса, падаща върху Слънцето от комети, отколкото от междупланетен прах. С натрупване през цялата възраст на Слънчевата система това би стигнало на умиращото след милиарди години Слънце да свети още едно десетилетие. А щом има няколко метеорни потока, пресичащи онази малка линия в пространството, която представлява земната орбита, какви ли несметни множества от тях се срещат над лъж и шири Слънчевата система. Може дори да се окаже, че загадъчната зодиакална светлина, съпътстваща Слънцето, се дължи на неизброими орди от тези малки тела, стрелкащи се във всички посоки из пространството във вътрешността на земната орбита. Дъж. Джон Стоун Стуни, историята на аноемврийските метеори, печна вечерна дискусия, Кралска институция, 4 на 10 февруари 1879 година.
Намерете място по възможност далече от града, от атмосферното замърсяване, от изкуствената светлина. Изберете си ясна безлунна нощ по възможност през пролетта скоро след свечеряване. Погледнете към мястото, където е залязло слънцето. Пряката слънчева светлина сега е закрита от западния хоризонт и можете да различите една по-бледа светлина. Ако живеете в северните умерени ширини, ще видите бледа светеща ивица, издигаща се нагоре и наляво от мястото на зализа. Това не е млечният път и се открива малко по-трудно. Сенека я нарекал разпръснати огньове, които според него били далечни пламъци в небето или някак отразени от него. Ако наблюдавате в много чист въздух, особено от тропическите ширини, можете да различите тази ивица светлина, опасваща цялото небе през зодиакалните съзвездия, сред които се движат планетите. Поради тази причина тя се нарича зодиакална светлина. Нощем, точно противоположно на мястото на Слънцето от другата страна на Земята, има петно светлина, поярка от обкръжението си, наречена Гегеншайн, немската дума за противосияние. От геометрията става ясно, че Земята заедно с другите планети е потопена в плосък пръстен от материя, която обгръща Слънцето и отразява светлината му обратно към Земята. Този допълнителен пример за дископодобни структури в астрономията не убягнал от вниманието на Имануел Кант. Макар той да имал повече от едно обяснение, описанието му на естеството и произхода на зодиакалния облак е незабравимо. Слънцето е обградено от деликатни пари, които го обгръщат в равнината на екватора му и се разгръщат навън на съвсем малка ширина, но се простират на голямо разстояние. Не можем да сме сигурни дали те влизат в контакт с повърхността на Слънцето. Или, подобно на пръстена на Сатурн, са отдалечени на някакво разстояние от него. Което и от двете да е вярно, приликата на този феномен с Сатурновите пръстени е достатъчно голяма. Тази огърлица на Слънцето. Може да се е формирала от примитивната материя на Вселената, чието частици, докато са се носили и с най-високите райони на соларния свят, само са потънали към Слънцето, след като формирането на цялата система е било напълно завършено. Кант, изглежда, казва, че зодиакалната светлина е отразена от сплеснат диск от малки частици, произхождащи от слънчевата мъглявина и едва наскоро пристигнали във вътрешността на слънчевата система. Ако този прочит е верен, Кант като учен отново доказва, че е изпреварил времето си за 1-2 века. Когато наблюдавате зодиакалната светлина, съзерцавате останките от комети и в по-малка степен фини отломки от сблъсъците на астероиди между орбитите на Марс и Юпитер. Тази материя не е много. Общата маса на всички частици в зодиакалния облак е само 100 милиарда тона масата на една комета с размер от няколко километра. Този облак е съставен от фини зрънца тъмен прах, смесен с силикати и органични вещества, с типичен диаметър от няколко десетки микрона и очевидно много подобни на частиците, събрани с самолет в стратосферата, глава 13. Ако смелите малка комета на частици от 10 микрона и пренебрегнете леда, ще получите 1 квинтилион частици. Разпръснете ги с вътрешността на Слънчевата система и те ще са в състояние да отразяват значително количество светлина, но не бива да си представяме междупланетното пространство изпълнено с малки зодиакални частици. Поставете палец пред носа си и го протегнете към Слънцето. Ако можехте да продължите с палеца напред по целия път до Слънцето, колко зодиакални частици щяхте да срещнете? Отговорът е само няколко. Една комета по време на едно перихелийно преминаване може да осигури 0,01% от всички частици в зодиакалния облак. Тези частици сега се измерват рутинно от междупланетни космически апарати. Например, между 1972 и 1974 година. Спътникът Хелс-2 на Европейската космическа агенция търси прахови частици между 5244 000 км от Земята и ще оказа, че на моменти лети през рояци от неизвестни до тогава фини частици. Тези рояци трябва да са се формирали наскоро от по-голямо тяло източник. Предполага се, че това е кометата Кохоутек, тъй като животът на свързан облак от частици е много кратък. Вероятно в близост до Земята се е фрагментирало голямо и изключително рехаво тяло. Като цяло обаче зодиакалният облак е еднороден, хомогенен, без бучки, нишки или дупки, освен когато през него не премине планета и временно остави след себе си нещо като тунел. Космическите апарати по пътя си към далечни планети редовно се сблъскват с тази материя. Но тя е толкова малко, а отделните частици са толкова раздалечени, обикновено разстоянието между тях е близо километър, че те не възпрепятстват междупланетните полети. И все пак оскъдността на този материал първоначално е озадачаваща.
През последните 100 000 години всички зодиакални частици, които сега са във вътрешността на Слънчевата система, трябва да са били донесени от праховите опашки на кометите. Слънчевата система е на 4,5 милиарда години. Защо тогава няма повече зодиакален прах? Нормално е да се очаква 4,5 милиарда 100 000 равно 45 000 пъти повече зодиакален прах, отколкото съществува. В този случай зодиакалната светлина щеше да е поярка от планетите и звездите. Някои библейски фундаменталисти дори са използвали тази загадка като потвърждение, че Слънчевата система е на не повече от 100 000, а според техните възгледи дори на по-малко от 10 000 години, в един храбър, но неуспешен опит да помирят буквалния прочит на Стария Завет с откритията на съвременната наука. Огромна маса от фини частици, освободени през еоните от комети, липсва. Къде са отишли всичките? Оказва се, че са били погълнати от Слънцето. Малки частици с размер около няколко десетки от микрона се изгубват от кометните опашки и изобщо от вътрешността на Слънчевата система, ускорени към дълбините на космоса от налягането на Слънчевата светлина. Такива частици, изглежда, са били засечени от Пайонир 8 и 9 и други космически апарати. По-големите частици също изпитват радиационното налягане, което все пак не е достатъчно да ги оттласне чувствително навън. То обаче служи за отслабване на Слънчевата гравитация, като така частицата става по-бърза. Съществува и друго противоположно влияние, за пръв път описано от британския физик Д.Ж. Х. Пойнтинг. Частицата е гореща, казва той, в резултат на което излъчва радиация в космоса. Разбира се, тя също и отразява Слънчевата светлина, но поради движението си тя напира напред по собствените си излъчени вълни и се отдалечава от излъчените отзад вълни, като по този начин налягането отпред се увеличава, докато отзад намалява. Така се получава сила, съпротивляваща се на движението. 35. Тъй като сега частицата вече не се движи толкова бързо, колкото е нужно, за да уравновеси Слънчевата гравитация, тя започва да пада бавно навътре, където е още по-горещо, отразява още повече Слънчева светлина, започва да се движи по-бързо и генерира още повече съпротивление спрямо движението си. Бавно частицата се придвижва спираловидно към Слънцето. Пойнтинг изчислява, че малка скална частица с радиус от 10 микрона би достигнала Слънцето за по-малко от 100 000 години. Много по-големи частици са твърде големи, за да бъдат тласкани от Слънчевата светлина и не падат спираловидно навътре. Тази огнена участ на малките частици в орбита около Слънцето сега е известна като ефекта на Пойнтинг Робъртсън. Американският физик Х. Робъртсън по-късно прави по-общата формулировка на явлението. Дясна кръгла скоба. Пойнтинг продължава с описание как частици с различни размери постепенно ще се окажат в орбити. Толкова различни, че може да наличи, че принадлежат на една и съща система. С времето те всички ще свършат в Слънцето. Вероятно зодиакалната светлина се дължи на праха от отдавна мъртви комети. Запетая изглежда възможно Сатурновите пръстени да са кометна материя, уловена от планетата, като това се е разигравало толкова отдавна, че орбитите им са станали кръгови. 35. От беседата на Пойнтинг в петъчните вечерни дискусии в Кралската институция, някои астрономически последствия от налягането на светлината 11 май 1906 година. Б. А. Така типична зодиакална частица прекарва около 100 000 години, преди да бъде погълната от Слънцето, като на практика всички частици в зодиакалния облак се подменят за такъв период. Следователно бълшинството частици, които виждате в зодиакалната светлина, са напуснали своите комети дълго преди писмената ни история, но почти никоя от тях не е отпреди първата поява на човешкото семейство. След всичко казано, около 10 тона междупланетни частици падат спираловидно в Слънцето всяка секунда, което прави 300 милиона тона на година. В ежегодната си обиколка около Слънцето Земята среща частици от зодиакалния облак най-вече в утринното полукълбо и порядко най-бързо движещите се отломки застигат Земята в Железното и полукълбо. Това прави общо около 1000 тона прах дневно. Броят фини частици, събран от стратосферен апарат и две и други, е горе-долу колкото бихме очаквали за частици от зодиакалния облак, уловени от движещата се Земя. Ако този кометен прах беше падал на Земята през цялата й история със същото темпо както днес и ако нищо не го унищожаваше след падането му, цялата Земя щеше да бъде покрита за около метър слой прах. Ако се пулверизира една голяма комета и останките й бъдат разпръснати равномерно по Земята, би се получил слой с дебелина 1 см. Дясна кръгла скоба. Фиг. 83. Зодиакалната светлина,
наблюдавана от Европа от Ма. Хайс, от небесата на Амеда Гиман, Париж, 1868 година. Дясна кръгла скоба. Гледката от голф игрището. Дори сблъсък на малък фрагмент от комета или астероид с Земята може да има значителни последствия надалече. В деня след Тунгуската експлозия в Сибир на 30 юни 1908 година, до вестник Times в Лондон е изпратено следното писмо, публикувано два дни по-късно. Сър, поразени от необичайно сияние в небесата, отседналата тук група голф играчи се отправила към игрището в 23 часа с нощи, за да наблюдават феномена безпрепятствено. Поглеждайки на север през морето, те открили, че небето изглеждало като позеле с изключителна красота. Това не само че продължило, но всъщност се разраствало и усилвало до 2 часа, 30 минута. Сутринта, когато облаци от изток закрили пишната цветна феерия, самият аз станах от сън в 1 часа минутъч. И в този час светлината беше тъй силна, че спокойно можех да чета на нея книга в покоите си. В 1 часа, 45 минутъч. Цялото небе на изток и северо-исток се озари в деликатно розово и птиците подеха утринните си песни. Несъмнено и други са забелязали този феномен, но тъй като Бранкастър заема почти уникална позиция, гледайки на север към морето, ние, които се намирахме тук, имахме възможно най-добрата гледка. Искрено ваш, Холкомб и Гълби клуб Дорми Хаус, Бранкастър, 1 юли. Тези малки зрънца са имали епична история. Примесени с прашинки лед, в продължение неоните са се носили в междузвездния газ, после са били уловени от свиващ се междузвезден вихър, който в последствие формирал Слънчевата система. Нараствайки, те са формирали кометни ядра, запратени за съхранение в студените покрайнини на Слънчевата система. По-късно са поели навътре към Слънцето, изхвърлени от кометата за изпаряването на ледовете и навлезли са в орбита около Слънцето като отделни микропланети, а някои от тях при финалното си спираловидно падане през Слънчевата корона се превръщат в облачета газ. Съставляващите ги атоми силиций, кислород, желязо, алуминий, въглерод, водород и всички останали после се разсейват в горната атмосфера на Слънцето и се събират във вътрешната й циркулация, бивайки отнесени дълбоко във вътрешността й. Някои от тези атоми ще бъдат пренесени до самото ядро на Слънцето и ще участват в термоядрената алхимия, която кара нашата звезда да свети. Но те дават най-несъществен принос. От време на време обаче случайен светлинен лъч, самотен фотон възниква в пояса от далечни комети. Дори един случайен поглед към повечето светове в Слънчевата система показва, че те са изпъстрени с дупки. Не ни идват на ум много готови аналози на подобна очукана повърхност факт, който говори нещо за Земята. Някога хората сравнявали изпълнената с кратери лунна повърхност с швейцарско сирене, но това сравнение не дава ясна представа за реалния и вид кратери върху кратери върху кратери чак до най-малкия кратер, който можете да видите. Някои от тези светове приличат повече на песъчлив бряг, осеян с вдлъбнатини от капки дъжд. Посипете прясна циментова замазка с различни по големина стъклени топчета и оставете повърхността да се втвърди. Кратерите ще бъдат добре заоблени с ръбове и валове тук там по някой планински връх. Някои кратери ще препокриват други. Циментовата замазка започва много да заприличва на повърхността на свят. Някои от кратерите на Луната вероятно са издълбани от астероиди, но повечето и особено онези във външната част на Слънчевата система са дело на комети. Много рядко някой свят застига комета. Далеч по-често комета застига някой свят и се бухва право в него. Подобно на Слънцето, луните и планетите са понесли своя дял от кометни удари. Тъй като е съставено от газ, Слънцето не може да запази ударни кратери. Но световете с нееразирали древни повърхности ни напомнят още от пръв поглед колко много комети са загинали при фатални сблъсъци през еоните. На 30 юни 1908 година, в Сибир от небето паднало нещо и на височина от 8 км избухнало и съборило цяла гора. Взривът бил помощен и от най-мощното ядрено оръжие в съвременните арсенали. Кратер от удар не бил открит. Тогава повечето смятали, че виновникът бил някое доста голямо и все пак крехко парче от кометата Енке. Сега обаче вече е известно, че Тунгуската експлозия е предизвикана не от комета и не от металически астероид, а от обикновен скалист астероид, експлодирал във въздуха, но с енергия, еквивалентна на близо 1 мегатон тротил, или колкото милион тона мощни експлозиви. Кометите и астероидите, които се разпадат, преди да достигнат повърхността, оставят малко следи. Освен тях обаче обекти, които действително поразяват повърхността с висока скорост, оставят непогрешима следа от своето присъствие.
тъй като падащото тяло се движи изключително бързо, дупката, която ще изрови, ще е по-голяма от самото него. Ако последващо геоложко събитие не е предизвикало промени в повърхността, всеки кратер съответства на удар и почти всеки удар оставя след себе си кратер. Ето как повърхността на някоя луна или планета е като дневник на удари и сблъсъци. Ако умеете да разчитате такъв дневник, ще разкриете катастрофи от отминали епохи. Вземете например нашата луна. Страната, която е обърната перманентно към Земята и сме опознали с просто око, е съставена от два вида терен – тъмни гладки низини и ярки неравни възвишения. Както възвишенията, така и низините са осеяни с кратери, но по възвишенията има много повече кратери, отколкото в низините. Благодарение на американските астронавти и руските роботи, които са ни донесли проби от различни места на Луната, знаем някои неща за състава, а чрез радиоактивно датиране и за възрастта на различни райони от близката лунна страна. Фиг. 84. Наситената с кратери повърхност на Сатурновата луна Рея. Повечето от големите дупки в Земята са резултат от милиарди години на сблъсъци с комети. Снимка на Voyager 1, благодарение на НАСА. Тъмните низини са съставени от лава, която преди 3,3 до 3,9 милиарда години е изригнала от горещите тогава лунни недра и е заличила съществувалите към момента кратери. Затова ранните исторически хроники на низините просто са били изтрити. Оскъдният брой кратери в низините е точно какъвто бихме могли да очакваме, ако във вътрешността на Слънчевата система винаги е имало толкова комети и астероиди, колкото са те днес. Възвишенията обаче имат твърде много кратери, ако беше така. Тук кратери са били издълбани върху други кратери, като по този начин летописите от поранни времена също са били изгубени. По един или друг начин тези светове укриват свидетелствата за своето начало, макар да са запазили регистрите на покъсните си катастрофи. От повествованието, което ни предават осеяните с кратери лунни възвишения, става ясно, че през първите няколко стотин милиона години от историята на Луната наоколо е било пълна с огромен брой тела комети и астероиди, много повече от съществуващите в междупланетното пространство днес. Същата история ни разказват нови и нови светове при нашите опознавателни полети сред планетите. На Сатурновата луна Рея, например, в Фиг 84, от милиарди години не съществува геоложка активност и пред нас се разкрива свят, от полюс до полюс пренаситен с кратери. В началото междупланетното пространство трябва да е било изпълнено от скални блокове и айсберги, които са се разбивали в сформиращите се светове. Действително точно така са се формирали световете в яростни сблъсъци. Не всички светове пазят кратерите си от отминали времена. В някои от тях, както в лунните низини, следите са били заличени, като кратерите им са били запълнени, изтрити или препокрити. На Венера има скорошни изригвания от лава, на Марс огромни плаващи пясъци, на Юпитеровата луна и кратко повърхност, богата на наскоро замръзнала сяра, а на Сатурновия спътник Енцелът, съставен почти изцяло от лед. Нещо е разтопило повърхността, кратерните хроники на този свят буквално са били изписани с вода. Най-кратко кратерите може да бъдат заличени за векове, а на Венера може да са нужни и половин милиард години. Но разпрострени из цялата Слънчева система, изписани една върху друга, откриваме хрониките на древни сблъсъци, а много често и на по-скорошни геоложки процеси. Нещо подобно важи и за Земята, където дори в безводните терени течащата вода много бързо унищожава кратерите, така че ако не са доста скорошни, са изключително трудни за откриване. Така нареченият метеорен кратер в Аризона е едва на 25 000 години, в Фиг 85. Повечето земни кратери от удар са далеч по-стари и като цяло са много големи или в геоложки неактивни райони. Понякога белек от сблъсък разкрива нещо за намиращата се отдолу планетна повърхност. На Марс, например, съществуват кратери с фестониран рисунък от потъпчета около тях, сочещ наличието на воден лек под повърхността, който мигновено е бил втечнен при сблъсъка, като повърхностните отломки са били отнесени навън, докато водата не е замръзнала. Ударът от голяма комета би могъл да донесе вода или атмосфера в светове, почти напълно лишени от въздух. Когато комета удари газов гигант като Юпитер, тя профучава през горната атмосфера, гмуркайки се навътре, среща все по-голямо съпротивление и някъде под видимите облаци се разпада, като съставният и материал започва да циркулира над планетата. Така материята на кометите се смесва с въздуха на Юпитер. Фиг 85. Метеорен кратер, Аризона. Този кратер с диаметър 1,2 км и вероятно е създаден преди 1000 до 40 000 години,
Когато буца желязо с диаметър от 25 метра е ударило Земята със скорост километра в секунда, освободената енергия е приблизителният еквивалент на 4 мегатонна ядрена експлозия. Разбира се, това е метеоритен, а не метеорен кратер. Благодарение на Meteor Crater Enterprises, кратерите имат форми. Някои са с идеална форма на обърнат купол, други са плоски, плитки и с полегати склонове. Формата на кратера не зависи особено от скоростта на удара, стига обектът да удари Земята достатъчно силно. Резултатът е същият като от детонацията на голяма експлозия в точката на удара. Формата на кратера обаче зависи от твърдостта на повърхността и крехкостта на падащия материал. Американските астронавти на лунната повърхност заснеха кратери, твърде малки, за да бъдат забелязани с просто око. Пробите, върнати на Земята, също разкриха изобилие от микрократери. Някои вероятно се дължат на астероиден прах, пометен от Луната, други на фини частици, генерирани на Луната и посипани върху нея след сериозни сблъсъци. Също очакваме и известна част от лунните микрократери да е в резултат от кометен прах, изхвърлен с изригванията. Микрократерите с форма на обърнат купол, изглежда, се дължат на фини скалисти частици от астероиди или кометни силикати. Съществува и вид микрократери, които са изключително плитки за размера си и по-скоро са вдлъбнатини, отколкото с куполовидна форма. Плитките микрократери могат да бъдат разбрани само ако са издълбани от поразили Луната зрънце с малка плътност, които биха могли да имат единствено кометен происход. Микроскопичните частици кометен пух много деликатно омекотяват и абразират познатия ни лунен лик. По повелята на колизионната рулетка по големи комети също трябва от време на време да удрят Луната. Лунарна проба 60221 показва признаци за наличие на молекулите на 2О, СН4, СО2, СО2 и номер. Лятливи вещества, присъстващи в тази проба, особено ашиени отсъстващи в други проби от Луната, предполагат скорошен сблъсък с комета. Сега съществуват множество доказателства за изобилие от органична материя в кометите. При сблъсък кометите могат да оставят и магнитен отпечатък в зоната на удара, като това би могло да обясни някои иначе озадачаващи магнитни аномалии, открити на Луната. Рано или късно кометите във вътрешността на Слънчевата система изразходват своето гориво. Както вече споменахме, типичното количество воден лед, което изчезва само за едно перихелийно преминаване, е няколко метра. С всяко преминаване на кометата покрай Слънцето тя се свива. Разбира се, кометата не е само чист лед, а смесица от лед и прах. Огромни количества прах се изхвърлят от мощните гейзери, които понякога изригват от главата, а освен това прах се отделя и при изпаряването на леда. Така комета, съставена основно от лед, през всеки свой перихелий ще губи лед и прах, докато не се стопи напълно. От нея не остава нищо освен още прах в зодиакалния облак и по някой и друг метеор в земното небе. Представете си сега, че кометата е съставена от повече прах, отколкото лед. След първото перихелийно преминаване по повърхността и остава слой прах, който геолозите наричат повърхностни отлагания. Част от праха е бил отнесен от изпаряващия се лед, но не и целият. При следващото приближаване на кометата до Слънцето прахът служи като изолация за намиращата се под него смес от лед и прах. Сега той е потруден за нагряване, а ако все пак се нагрее, за намиращите се под него пари е потрудно да избият навън, тъй като пътят им е възпрепятстван от повърхностния слой. Натрупаното налягане на газовете под повърхността може да отнесе намиращата се отгоре мантия от прах, след което процесът започва отначало. След известен брой перихелийни преминавания може да се получат толкова дълбоки повърхностни отлагания, че да няма повече изпаряване на лед в пространството. Кометата вече не формира глава, нито опашка. Тя се затваря, пуска кепенците и се превръща в малка тъмна бучка материя във вътрешността на Слънчевата система. Нещо подобно ще се случи, ако ледена комета с скалисто ядро периодично навлиза във вътрешността на Слънчевата система. Такава комета трябва да е много голяма, поне няколко десетки и дори стотици километра в диаметър, за да се е стопила и вертикално да се грегирала материалите с различни свойства, като по-плътните скали да са във вътрешността, а по-леките ледове да са отвън. Така има поне два начина кометите да еволюират в малки тела с повърхност от силикати и органични вещества. Но такава категория от малки и тъмни тела действително съществува, като някои от тях се движат по доста ексцентрични орбити. Наричат се приближаващи Земята астероиди. Пленителната идея, че кометите може да преминават през метаморфоза от леден до скалист свят, за пръв път е изказана от Ернст Йопик, глава 11.
Ако тази метаморфоза действително се осъществява, тогава би трябвало да има комети, уловени в преходна фаза, нещо като последните им издихания. Наближавайки Слънцето, те би трябвало да пръщят, докато последните оголени останки от лед се изпаряват, а повърхностните им отлагания сковават останалата част в летаргия. Такива комети съществуват и ако наблюдавате упорито, понякога може да ги уловите в латентната им фаза. Някои комети не показват намаляване на яркостта дори след 10 и повече перихелийни преминавания, но при други след известно време тя стабилно помръква, докато станат напълно незабележими. Вземете например кометата Швасман-Вахман 1, макар тя може би съвсем да не е изчезваща. Няма съмнение, че тя изхвърля газове като комета, дифузната иглава поне от време на време може да бъде наблюдавана ясно, като са засечени дори емисионните линии на СО+. Швасман-Вахман 1, изглежда, показва по-голяма активност на главата си, когато е по-близо до Слънцето, отколкото когато е по-отдалечена. В латентната си фаза обаче тя е с яркостта и цвета на астероидите тип IAS-36, наречени така, тъй като са червени и тъмни заради съдържащите се в тях сложни органични молекули. Известен брой активни комети, наблюдавани далече от Слънцето, преди да формират някаква съществена глава, също наподобяват астероиди, включително и Халеевата комета, наблюдавана през 1985 година. Запетая, когато беше близо до орбитата на Юпитер. Други периодично активни комети, например Ренриго или Неуймин в латентно състояние наподобяват астероидите тип С, които също са доста тъмни, но са по-сиви, тъй като са изградени основно от силикати и метали. Изглежда очевидно, че когато такива комети приключат с изхвърлянето на газове, те няма да се отличават от астероидите. Астероидите се сблъскват помежду си и понякога от тях се отчупват парчета, които си проправят път до земната повърхност, където често свършват в някой музей, описани в каталога като метеорити. Съществуват множество видове метеорити. Някои от тях не са били нагревани особено за 4,5 милиарда години, съдържат сложна органична материя и понякога наподобяват кометния пух, който откриваме в стратосферата. Част от тези въглишни метеорити биха могли да имат кометен произход, като са получени вследствие на сблъсък с астероиди или поради други причини за кометното фрагментиране. Действително тъмното оцветяване на астероидите е като това на богатите на органични съставки глини, открити във въглишни метеорити. Други метеорити обаче показват твърде малко органично съдържимо и са съставени предимно от камък или дори от метал. Някои каменни метеорити може да се получат от сблъсъци за астероиди, в какъвто е на път да се превърне кометата Ренриго. Огромните железни метеорити, изложени гордо в музеите по цял свят, разказват история на изпепеляваща горещина, топене и сливане на разтопените железни капки в голяма маса преди охлаждането на цялото тяло. В своята история железните метеорити са били толкова силно нагревани и преработени, че не биха могли да са непроменена първична кометна материя. Същото важи, макар и в по-малка степен, и за каменните метеорити. Въглишните метеорити обаче са много поблизо до примитивната материя, от която се е формирала Слънчевата система. Много астероиди са произлезли приблизително там, където се намират сега основно между орбитите на Марс и Юпитер. Те може да са останки от скални и метални тела, които наред с кометна материя са се сръснали, образувайки Земята и другите земеподобни планети. 36 Рд Англ. Запетая абревиатура на Red Dwarf. Тази е червени тъмни. Б. Пр. Те би трябвало да са източникът на много метеорити. Разпръснати сред тях обаче, пътуващи инкогнито и хитроумно предрешени, има и комети. Те са се загърнали в плащ от прах или са се оголили до някакво скрито ядро. Освен ако не наблюдавате доста отблизо, може изобщо да не забележите, че в гнездото на червеношияката има яйца на сойка. Няколко астероида дори имат кометоподобни орбити силно елиптични, отнасящи ги в близост до Марс или Земята и особено до Юпитер. Един такъв астероид клас се нарича Идалго. Може би поради реактивния ефект, глава 6, кометата Енке бавно премества орбитата си навътре. Съществуват множество доказателства, че Енке се разпада, като сред тях са и метеорните потоци Тауриди и Бета Тауриди, които тя оставя след себе си. Сред тези заподозрения е откритият през 1983 година от инфрачервения астрономически сателит Ирас, глава 12, астероид Фаетон, 1983-ТВ, който споделя орбитата си с метеорния поток, отговорен за метеорния дъжд Джеминиди на всеки 4 на 10 декември. Твърде малко вероятно е 1983-ТВ да се е озовал точно в метеорния поток Джеминиди по някаква случайност,
Като също толкова невероятно е това да е астероид, който точно преди да започнем да наблюдаваме, е бил фрагментиран при сблъсък. Вероятно това е парче от угаснала комета. Метеорният поток Джеминиди е известен като каменист, а не прахов материал. Както при кометите като Еренриго, тук е налице знак, че кометите могат да метаморфозират в истински скални астероиди. Затова, когато открием на Земята кратер със следи, че ударилото се тяло е имало скален състав, то може и да е било част от угаснала комета. Астероидът Ульджато може да е друга комета с криза на идентичността. Неговата силно ексцентрична орбита, простираща се от Юпитер до Венера, е кометоподобна. Той отразява слънчева светлина на видими и радарни дължини на вълните по напълно аномален начин. Никой друг обект в слънчевата система не прилича на Ульджато. Той изглежда свързан с един от метеорните дъждове. Ульджато също е бил открит по необичаен начин, в орбита около най-близката планета обикаля американският апарат Pioneer Venus, който наред с останалите си задачи, е зает за ежедневното проследяване на локалното магнитно поле. Налице е стабилно фоново поле, както и спорадични аномалии. Около 1/4 от регистрираните магнитни смущения са се случили, когато Ульджато е преминавал много близо, в границите на 1,3 милиона километра, до Венера и нейния космически апарат Адютант. От астероидите не се очаква да имат доловими магнитни полета. Ако обаче Ульджато е слабо активна комета, той би генерирал много фина глава. Главата му бързо щеше да се ионизира от ултравиолетовата слънчева светлина и на свой ред щеше да компресира магнитното поле, носено от местния слънчев вятър. При преминаването на тази компресия край Венера би могло да се установи усилване на локалното магнитно поле. Странният спектър на Ульджато предполага, че той е някаква рядкост, но няколко други доказателства настойчиво сочат, че той е комета на прага на смъртта. Адонис е друг заподозрян астероид със силно елиптична кометоподобна орбита, пресичаща Земната. Неговото радарно ехо има причудливи характеристики, които биха могли да се обяснят, ако повърхностните му слоеве са силно пориозни, сякаш всичкият му лед се е изпарил и е оставил след себе си слабо свързана матрица от прах. Средно всяка година се появява ново попълнение сред късопериодните комети, отмъкнато от дългопериодната си орбита от гравитацията на Юпитер. Подпомогнати от слънчевата светлина, гравитационните приливни сили и въртенето, много от тези комети се разпадат на парчета и напълно изчезват. Други биват изхвърлени от слънчевата система или се сблъскват с други светове. Една стабилна популация обаче очевидно е метаморфозирала в астероиди, чието орбити варират от почти кръгови до силно елиптични. През историята на слънчевата система броят на тези предрешени комети трябва да е станал доста голям. Много астероиди, пресичащи земната орбита, вероятно са угаснали комети. Тъй като са малки и бледи, те са трудни за откриване. След цяло десетилетие на интензивно издирване са открити по малко от 100 обекта, за които се знае, че пресичат орбитата на Марс или Земята. Тези приближаващи Земята астероиди са от особено голям интерес за нас, тъй като представляват нещо с сериозни изчислими последствия. Високоскоростен сблъсък с Земята на обект с големина от километри би представлявал мащабна катастрофа от вида, който вероятно от време на време се е случвал през земната история. Това е статистическа неизбежност. И докато може да казваме, че Земята е била ударена от астероид, ние все пак сме наясно, че падналото тяло може да е било и предрешена комета. От наблюдаваната днес кометна популация и кратерните хроники е възможно дори да изчислим колко комети или астероиди, както и от какъв вид, са издълбали кратерите на някой свят. Юджин Ма Шумейкър е основателят на филиала по астрогеология към Американския геологически топографски институт, един от учените зад най-ранните разработки в Америка за изследване на Луната, отговорен за откриването на много близко земни астероиди и световен експерт по метеорния кратер в Аризона. Той е и съоткривател на прочутата комета Шумейкър-Леви 9, за която се говори в следващата глава. Шумейкър съчетава земната геология с небесната астрономия. Заедно със своята сътрудничка Рут Волф той е изчислил, че около 1/4 от кратерите на големите луни на Юпитер се дело на дългопериодни комети. Може би още 1/4 се дължат на активни късопериодни комети такива, които все още разгръщат прахови опашки, имат изригвания, промени в яркостта и тази. А половината кратери са изровени от некометни тела, включително угаснали късопериодни комети, предрешени като астероиди. На Земята около 1/3 от по-скорошните кратери се дължат на дългопериодни комети, което не е много по-различно от историята на Юпитеровите луни. Останалите земни кратери обаче са дело на приближаващи Земята астероиди,
поне някои от които са изчезнали комети. Тук, според Шумейкър и Волф, познатите късопериодни комети имат незначителен принос за образуването на кратери. 37. Тъй като техните фали са близо до Юпитер поради обстоятелствата на тяхното улавяне, късопериодните комети много по-често се натъкват на Юпитеровите луни, отколкото на Земята. Когато голяма комета или астероид порази малък свят, а това се случва понякога, този свят може да бъде унищожен, разбит на парченца. Това почти се е случило с Фобос, една от луните на Марс, глава 7, както и с Мимас, една от луните на Сатурн. В ранната история на Слънчевата система големите комети били изобилни и докато те постепенно не станали част от нарастващите луни и планети, катастрофалните сблъсъци се случвали често. На Луната, Марс и големите спътници на Юпитер съществуват следи от чутовни древни сблъсъци, които са създали не само кратери, но и цели басейни с диаметър от стотици и дори хиляди километри. Според една обещаваща теория, дори самата Луна е била родена от мощен сблъсък на неосъществена планета с Земята, като изхвърлените от сблъсъка фрагменти се сръснали, създавайки нашия естествен спътник. Раните са заздравели отдавна, но ако този сблъсък е бил малко посилен, той е можел да разруши Земята и сега нямаше да ни има нас, в опит да разгадаем уликите за своя произход. 37. По този въпрос експертите са на друго мнение. Според някои активните късопериодни комети може да са изиграли съществена роля в кратерирането на Земята. Б. А. Разстоянията между световете, техните маси и дори оцеляването им зависят от броя на примитивните тела, които са се движили по тези орбити в ранната слънчева мъглявина, както и от случайната последователност на множество събития, някои вероятни, други не толкова. Стартирайте слънчевата система отначало, оставете да действат само произволни фактори и ще получите малко по-различна колекция от формирани скални и ледени тела. Всяко с големина от няколко километра, друга поредица от сблъсъци ще доведе до изграждането на нови светове, променен брой планети с до някъде различни маси и орбитални позиции. Преди смятахме, че като цяло скалистите земеподобни планети ще бъдат във вътрешността, а газовите гиганти ще са във външната част, плюс ледени и органични луни и кометите в голям облак далече отвъд. През 90-те години на XXV, обаче необикновена поредица от открития показа, че при някои близки звезди гигантските, или Юпитероподобните, планети са толкова близо, колкото е Земята до нашето Слънце или дори по-близо. Възможно е да съществуват десетки различни категории планетни системи, всяка със собствено разположение на кометите. Възможно е в галактиката ни да съществува и голямо множество планетни системи, които приблизително наподобяват нашата, както и други със съществени различия от вид до вид и от система до система в зависимост от сложната колизионна рулетка, оформила техния произход. Кометите преобразяват повърхността на световете, пренасят летливи вещества до сухи планети, изравят заровени съкровища за планетните изследователи и оставят свидетелства за своята история и с цялата слънчева система. Те са едни много заети, полезни и услужливи тела. Кометите обаче също така създават светове, но и ги разрушават. Те ни напомнят за времето преди около 4,5 милиарда години, когато планетната система е била създадена не от друго, а от комети и техните скалисти еквиваленти, които са били стотици трилиони и повече, рояци от тела, които се сливали и разбивали едно в друго, носейки се от един район на Слънчевата система към друг, един вихър от малки светове, който накрая довел, след като буйната младост се отложила, до сегашното устройство на Слънчевата система. В днешно време преминаваща понякога комета е едно от малкото напомняния за нашия бурен и хаотичен произход. Глава Гневът на небесата. Едно. Голямото измиране. Комета никога не се спуска чак до най-низките слоеве на атмосферата и не доближава земната повърхност. Сенека. Естествено научни въпроси, книга 7. Комети. Кометите са създания, които заради заслуги са били издигнати в небесата, но чийто период на пребиваван там е изтекал и сега се спускат обратно на Земята. Ала Бируни, XV, съзира първо тя комета развилняла и знае кой е застрашен и чий народ ще пати. Ювенал, 6-та сатира. Комети, поразяващи Юпитер, не са просто абстракции на астрономите, нито пък са някакво особено рядко събитие. Светът остана поразен, когато на 25 март 1993 година малка група ловци на комети и астероиди с удивление откриха около 20 малки ярки тела, невиждани до тогава, в орбита около Юпитер. Те се носеха в стройна процесия, следвайки се едно друго.
Тези кометни фрагменти носят общото наименование Шумейкър-Леви 9 на името на своите откриватели. Първоначално те вероятно са били компоненти от една по-голяма комета, разрушена от гравитационните приливни сили след няколко близки преминавания край планетата гигант. След изчисляване на траекториите им във времето стана ясно, че всички те ще се разбият в Юпитер, следвайки едно след друго. Между 16 и 22 юли 1994 година. Всяко едно от тях направи именно това. Ударите бяха уловени от телескопи по цялата Земя, включително от космическия телескоп Хъбъл и междупланетния апарат Галилей на път за Юпитер. За късмет, ударите се случиха точно отвъд хоризонта, гледано от Земята, но ярките ударни вълни се разпростряха почти незабавно. Температурата на полученото в резултат краткотрайно огнено кълбо беше 1000 градуси. Звездата, що съдбата ти вещае, преди Земята бе създадена от мен. Това бе свят красив и ясен. Около Слънцето унесен. В кръга на своя воля на регулярен ход. В небето нямаше по-хубава звезда. Часът удари и тогава стана тя блуждаещ огнен къс без форма, изпаднала в безпътица комета, проклятие, угроза от небето. Дясна квадратна скоба. Що имаш ти с мене, глинено дете? Кометни глашата и през пръщящи небеса. Планетите обръщат се на пепел от гнева му. Лорд Байрон, Манфред, И, 118 и Ви, 381, 1816 година. Всеки от кометните фрагменти от Шумейкър-Леви 9 трябва да е бил с размери от няколко стотин метра до километър, гмурвайки се в Юпитер с 60 км в секунда. Един забележителен факт, непредвиден почти от никого, е, че всеки удар остави тъмно петно с размерите на Земята. Всяко от тези петна избледня за няколко седмици до месец. Това, че високоскоростна комета с големина на футболно игрище може да създаде ефект с размерите на цялата планета Земя, е нещо, над което си струва да помислим. Виждаме, че комети могат да ударят близки планети в рамките на нашия живот. Знаем, че те са удрали светове из цялата Слънчева система през цялата й история. Земята нараства. Наносите се отеложват в речното легло, от въздуха пада прах и повърхността вече е малко повисока. Типичното темпо на растеж е 1 микрон на година филм с дебелина най-много една микроскопична частица, почти незабележима пътина, която годишно покрива повърхността. 38 1 микрон е почти нищо, но с течение на геоложкото време се получава натрупване. За 10 000 години при това темпо се натрупва дебелина от 1 см, а за милион години цял метър. Ако можете да намерите място, където през по-голямата част от земната история само е бил добавян материал и никога не е бил отнеман, бихте открили километрични скали, запазили непокътнати хрониките на нашата планета. За щастие, такива места действително съществуват. Едно от най-известните е големият каньон в Северна Америка, където седиментната колона е била разкрита от бавната, но неумолима ерозия на река Колорадо и издигането на Колорадското плато. Фик. 86. Амонит от моретата на периода Креда. Поради някогашното им изобилие фосилите с форма на амонитови раковини са ни добре познати. 38 Този материал би трябвало да идва от някъде, а метеорният прах като цяло пада хиляди пъти по-бавно, за да бъде източникът. Всъщност Земята пораства малко на едно място, защото ерозира малко на някое друго място. Б. А. Там в скалите се наблюдава прекрасен рисунък, поредица от приглушени пастелни слоеве. В съседните скални фасади рисунъкът е почти идентичен. Всеки слой е една епоха. Всяка граница между слоевете съответства на някаква голяма промяна в околната среда. Щом седиментните колони показват един и същ модел навсякъде, промените в околната среда трябва да са били повсеместни. Надничайки от върха чак до дъното на такава скала, вие гледате историята на света. Остава само да пристъпите и да започнете да четете. Без изобщо да се наложи да копаете, може да забележите ярко проблясване на слънчевата светлина. Ако го разгледате отблизо, ще установите, че това е фосил, може би динозавърско коляно или челюст на панцерна риба. С микроскоп лесно ще откриете фосили от малки създания, може би едноклетъчен планктон, който някога се е носили с някое преисторическо море. Ако разгледате и други седиментни колони, те забележително си съответстват. Конкретно това дебело червеникаво отлагане на много места се намира под тези два танки сиви пласта и винаги съдържа подобна смесица от фосили. Скалите, съответстващи на дадена епоха, може да се различават на различни места, но изобилните фосили винаги са едни и същи. Откривате амонитова раковина и тя потвърждава, че обширният пустинен пейзаж,
част от която е тази скала, някога е бил океанско дъно. Няколко метра понагоре или понадолу фусилите вече сега съвсем различни. Давате си сметка, че ако почакате достатъчно дълго, пейзажът ще се измени драстично. Фик. 87. Трилобит от камбрийския период. Последните трилобити са измрели през пармския период. Рисунка Маран Лейла Кук. Скалите се опитват да ни кажат нещо. Тези фосили са единствените останки от създания, които някога са крачили, плъзгали, рояли или просто са се кореняли, създания, които са се появили и изчезнали много преди да има хора, които да ги забележат. Вземате някой фосил и по целия свят има слой, съответстващ на някоя от минала епоха, под който този организъм все още не се е появил. А по правило съществува и горен слой, над който този фосил повече не се появява, но за това пък за пръв път се откриват фосилите на нови организми. Поуката е ясна. Огромен брой видове са изчезнали напълно, предоставяйки на други видове възможността да еволюират и запълнят опразнените екологични ниши. Много от тези видове са били твърде малки, за да бъдат видени без микроскоп, докато други са били огромни като административни сгради. Ако преброите всички организми, оставили фосили, ще установите, че огромното болшинство от видовете, които изобщо са съществували някога, вече са изчезнали. Изчезването е правилото. Оцеляването е изключението. После забелязвате, че различните фосилни форми не следват една след друга с някакво постоянно темпо. Вместо това скалите показват дълги периоди, през които видовете живот са се променяли много малко, прекъсвани от кратки интервали на катаклизми, коренни промени и цялостна загуба на много видове същества, понякога едновременно по цялата Земя, последвани удивително бързо от множество нови форми, очевидно еволюирали от оцелелите в катастрофата. На ясните граници в седиментната колона са готовите маркери на унищожителни бедствия, засегнали цялата планета. Имате планета, на която десетки милиони години всичко е наред достатъчно дори за най-заклетия песимист да се почувства в безопасност. И тогава, може би когато най-малко бихте очаквали, настъпват бурни промени, които са толкова поразителни, че стават мигновено очевидни за наблюдатели като нас, появили се стотици милиони години по-късно. Налице е, разбира се, и стабилен фонов темп на изчезване. В наши дни поради човешката дейност ежегодно изчезват видове вследствие на разширяване на обработваемите земи, лов, индустриално замърсяване и изсичане на тропически гори. Странстващият гълъб, чието миграционни прелети някога закривали небето на Северна Америка, е изчезнал през XXV, запетая голямата гагарка през 19-ти, а додото през Виеви. Последният мастодонт сигурно си е отишъл около 2000 година. Хере. Запетая гигантският броненосец 5800 година. Хере. Запетая а гигантският земен ленивец, който се е хранил с дървесни върхове около 6500 година. Хере. Загибелта на повечето от тези създания вероятно сме виновни ние, хората, но такива изчезвания са част от естествените приливи и отливи на живота и са причинени от малки промени в физическата или биологичната среда, в този случай от нов изкусен хищник. Това, което ни тревожи в случая обаче, е нещо съвсем различно – масови измирания на стотици фамилни видове живот, случили се едновременно по цялата Земя. Изчезването на така нареченото от биолозите семейство растения или животни представлява огромна загуба. Представете си разнообразието от кучета по звета от чихуахуа до огромните дъгове. Всичките са от един вид, тъй като могат да се кръстосват помежду си. Биолозите разграничават и една по-широка категория, наречен род, която обхваща не само кучетата, но също вълците и чакалите. Този род саб, или кучета, на свой ред е част от много по-голяма категория, семейство, включващо и лисиците. Всички заедно представляват семейство сабъв. Семейството е голяма група от същества. Семейството на човека, и отжбъв, включва повечето примати, които са вървели на два крака и са се опитвали да проумяват нещата през последните няколко милиона години. Макар че, ако ги срещнахме на улицата, не бихме разпознали много от тях като човеци. Загубата на семейство е като отсичането на цял главен клон от дървото на живота. Геоложки период на изминало от тогава време процент морски измирания за семейства родове. Късен Ордовик 435-27-57. Късен Девон 365-19-50. Късен Перм 245-57-83. Късен Триас 220-23-48. Късна Крейда 65-17-50. Късен Елцен 35-2-16.
Груба оценка на процента от всички изчезнали семейства и родове морски животни с твърди части, така че да са оставили фосилни следи от съществуването си. Цифрите в колона 2 са закръглени на 5 милиона години. Смята се, че изчезналите сухоземни семейства и родове са приблизително същите. Данните са предоставени от ДЖ. Джон Сепкуски Мейл, запетая Чикагски университет. Както е описано в глава 16, около някои от тези данни се води активен дебат, като масовите измирания през сперма и кредата са най-надеждно определени. Други масови измирания, използвани за извеждане на разискваните периодичности, описани в глава 16, не са упоменати тук. В горната таблица са изброени 6 от най-зрелищните прекъсвания в историята на Земята, които познаваме, наред с индикаторите за това колко мащабни са били. Последните две колони в таблицата предизвикват истински шок. Те показват процента от всички семейства и родове от познатите ни морски организми, които са били изгубени през всяка от 6 катастрофи. На границите на Ордовика и Девона са изчезнали половината животински родове, малко по малко през Еоцена и почти толкова през Триаса. През Пармската катастрофа са били изгубени над половината от всички биологични семейства на Земята, над 3/4 от родовете и над 90% от всички видове. Едно от най-скорошните планетни бедствия се е случило в края на периода Креда преди около 65 милиона години, когато са изчезнали почти едно на всеки 5 семейства, половината родове и 3/4 от видовете. Някои от изгубените същества са изобразени в тази глава панцерна риба, изчезнала в края на Девона, трилобите ловували на ята по морското дъно и съществували от близо 300 милиона години, изчезнал през сперма, и амонит, роднина на октопода, изчезнал през кредата. Учените изследват внимателно измиранията през кредата, защото те ни засягат пряко. Сред всички онези кости от влечуги може да се съзре критична повратна точка в еволюционния път до човеците. Кредската катастрофа затрила всяко семейство, род и вид динозаври, а те били разнообразни и успешни като днешните бозайници. Сякаш било дошло времето на всички бозайници, които да се надигнат и заемат твърдо позиция с всички свои издънки от земеровката и кита, та чак до човешкия вид. Всички летящи и плуващи влечуги също измрели наред с над 100 семейства от създания, обитавали океаните. Това била катастрофа с немислими и непознати за нас мащаби, поне до сега. Първите бозайници се появили приблизително по времето на първите динозаври. Динозаврите били властелините на Земята, най-големите и могъщи създания, които приковавали вниманието на фона на кръцкия пейзаж. Бозайниците, нашите предци, тогава били дребни, потайни, пъргави и предпазливи мишкоподобни същества, които прекарвали повечето си време в избягване на страховитите влечуги. Няколко десетки малки бозайници биха представлявали съвсем оскъден обяд за средно голям хищен динозавър. В продължение на над 100 милиона години нашите предци се намирали в очевидно задънена еволюционна отбивка, живейки на ръба и в сенките на свят, доминиран от динозаври. Ако изследвате пейзажа на късната креда, в който дърветата и цветята изглеждали, общо взето, както днес, но доминиращите животни тогава били влечугите, не бихте залагали особено на шансовете на нашите предци. Но ето, че динозаврите измрели до крак и оставили планетата на бозайниците. Разбира се, бозайниците не били единствените оцелели, змиите и саламандрите били в добра форма наред с рибите, насекомите, крокодилите и множество сухоземни растения, както и цели легиони от микроби. Скоро обаче бозайниците станали доминиращи. В началото плахо, но с постепенно нарастващо изобилие, те еволюирали, ръщели и ставали все по-разнообразни, възползвайки се от кончината на конкурентите си и запълвайки опразнените екологични ниши. Ние дължим своето съществуване поне всеки от нас, по-голям от мишка на изчезването на динозаврите. Така че хората можем да бъдем извинени за специалния си интерес към въпроса, защо динозаврите наред с повечето от останалите видове на Земята внезапно са измрели преди около 65 милиона години. Действително изглежда възможно и дори вероятно сблъсък на комета с Земята да е унищожил динозаврите и да е поставил началото на геоложкия период Терциер. Най-вероятно ще изминат милиони години, преди да се случи следващият подобен сблъсък. Харолд К. Юрей, Кометните сблъсъци и геоложките периоди. Nature том 242, Сътъра. 32,1,9,7,3 година. Фик. 88. Диметродон, пеликозавър с плътновиден гръбен израстък, от периода Перм, който изчезнал много преди масовото измиране на динозаврите. Рисунка Марън Лейла Кук.
В книга 4, глава 4 от системата на света на Лаплас големият френски учен критикува като предразсъдък масовата човешка боязан от комети и лансира като трезва научна хипотеза едно добро и практично основание за страха от комети. В онези времена на невежество човечеството било далече от идеята, че единственият начин да се изследва природата е чрез изчисления и наблюдения, тъй като явленията се случвали с някаква регулярност или пък безпривиден ред. Те се каш зависели или от някакви финални причини, или от случайността и всеки път, когато се случвало нещо извън привидния естествен ред, то се възприемало като знак за гнева на небесата. Но тези въображаеми причини постепенно отстъпили пред напредъка на познанието и напълно ще изчезнат в присъствието на здравомислещата философия, която не вижда в тях нищо друго освен израз на невежество за истината. Ужасът от появата на кометите е следствие от страха, че някоя от множеството комети, които прекосяват над Ла-Шишир планетната система, може да прекатори Земята. Спомняме си, че самият Лаплас внимателно е проучил орбиталната еволюция, отговорна за избегнатия сблъсък на Земята с кометата Лексел през 1770 година. Глава 5. Те преминават тъй бързо покрай нас, че не можем да доловим ефекта от тяхното гравитационно привличане. Единствено удрайки Земята, те биха могли да предизвикат някакъв катастрофален ефект. Но това обстоятелство, макар и възможно, е толкова малко вероятно в рамките на един век и би изисквало такава изключителна комбинация от обстоятелства за две тела, които са толкова малки в сравнение с огромното пространство, в което се движат, за да се ударят, че няма разумно основание да очакваме подобно събитие. Фиг. 89. Панцерна риба, напълно изчезнала през Девона. Рисунка Маран Лейла Кук. И така, дали страхът от кометен сблъсък с Земята попада в категорията на суеверния ужас от кометите? Съвсем не. Лаплас, който е един от създателите на теорията на вероятността, обяснява. И все пак малката вероятност за такива обстоятелства би могла чрез натрупване през вековете да стане много голяма. Лесно е да се представи ефектът от подобен шок върху Земята, променена ос и въртене, водите изоставят предишното си разположение и се устремяват към новия екватор. Повечето човеци и животни се удавят в всемирен потоп или са унищожени от мощната ударна вълна върху земното кълбо. Цели видове са унищожени, всички монументи на човешката индустрия са заличението това са бедствията, които би предизвикал удар от комета. Очакването, че кометите чрез всемирен потоп или други начини действително са предвестници на бедствия, е уважавано разсъждение, присъствало в цялата научна история на предмета, датиращ чак до самия Едмунд Халей, който изказал предположение, че библейският потоп е бил предизвикан от удар, причинен от комета. Видът беди, които се смята, че носят кометите потопи, мрак, разцепване на Земята, се променя с времето и астрономическата мода. Но свързването на кометите с катастрофа остава удивително неизменно през поколенията. Фиг. 90. Нещо, напомнящо идеята на Лаплас за последствията от сблъсък на комета с Земята. Преувеличеното описание на тази картина от списание Пиърсънс от декември 1908 година гласи, ако голяма комета приближи Земята на измеримо разстояние, съдбата на нашия свят ще бъде решена. Породената висока температура ще е толкова голяма, че всичко ще се самозапали спонтанно. Най-твърдите скали ще се разтопят и няма да останат живи създания по лицето на Земята. Сградите и хората ще бъдат изпепелени за секунда. Лява двойна английска кавичка. Лаплас свързал това ужасно видение на комета, поразяваща Земята, с очевиден парадокс във времевите мащаби. Човешката история била едва на няколко хиляди години. Но Лаплас знаел от аргументи като тези на Халей за солеността на морската вода, че Земята е далеч по-стара. Лаплас, поддръжникът на теорията за космическата еволюция, няма ли капка проблясък за биологичната? Дървиновият труд, Произход на видовете щял да бъде написан 60 години по-късно. Лаплас дори не си представил, че светът би могъл да съществува дълго преди появата на човека. Защо тогава човешката история и цивилизация не били много по-стари? Тогава виждаме. Защо океанът е напуснал най-високите планини, в които е оставил неоспорими следи за предишното си место пребиваване. Виждаме защо животните и растенията от юга може да се съществували при климата на севера, където все още откриваме техни останки и отпечатъци. И накрая, това обяснява краткия период на съществуване на нравствения свят, чието най-ранни паметници датират от не повече от 5000 година години. Човешката раса, сведена до малък брой индивиди в окаяно състояние,
заети единствено с непосредственото осигуряване на своето съществуване, непременно трябва да е изгубила спомена за всички науки и всяко изкуство, а когато напредъкът на цивилизацията отново създадял нови нужди, всичко трябвало да бъде направено наново, сякаш човечеството току-що се е появило на света. Тук е налице не само недвусмисленото предположение за глобално кометно бедствие, но също и за кометни унищожения, както дори и намек, че подобни катастрофи са се случвали през цялата предишна история на Земята. Тези идеи отново се подемат в наши 39 дни. 39. След Лаплас кометарният катастрофизъм се превърнал почти в мода. Някои автори си представяли останки от комети, например глината в Рагнарок на Дунали, разпръснати почти по цялата Земя. Според други пък ефектите от сблъсъка биха се усетили само в ограничени зони. Понякога авторите си представяли последствия, дори по-мрачни от описаните от Лаплас. През 1893 година френският писател Ками Фламарион, който изглежда имал склонността да преувеличава далеч отвъд фактите, за да плаши хората с кометите, написал научно-фантастичен разказ, озаглавен «Краят на света». Подобно на огромен небесен снаряд, твърдото ядро на кометата прониза като ячена черупка земната кора и се гмурна в полурастопените недра. Кометата прорязваше пътя си като изстрел, пронизващ котела на биен кораб. Земята мигом бе превърната в планетарен вулкан. Океаните се изляха като напръстници с вода. Запетая континентите се сгърчиха и разкъсаха като хартия. И все пак напредъкът на научното познание е задминал много от изложените тук аргументи на Лаплас. Знаем, че човеците ги е имало на света поне милион години преди да бъде изобретена писмената история и цивилизацията. Фосилните доказателства, че някои планински терени някога са се намирали на океанското дъно, са озадачавали мнозина, сред които и Петрарка. Обяснението, първо формулирано от Леонардо да Винчи, а сега твърдо установено от съвременната геология, не е всемирен потоп, който е покривал планинските върхове, а по-скоро бавно надигане на планинските върхове от океанското дъно. Б. А. Това вече е малко прекалено. Но ако кометите са с големина от километър и повече и се движат с голяма скорост в същия район на Слънчевата система, където е и Земята, би следвало рано или късно доста голяма комета действително да удари нашата планета с последствия, за които можем да сме сигурни, че ще бъдат катастрофални, дори и да не можем да предвидим точно какви ще са те. Това е основата на аргумента на Лаплас. Лесно е да се изчисли грубо дори на гърба на пощенски плик колко дълго пребивава Земята между два последователни сблъсъка с достатъчно големи комети. През първото десетилетие на XXV, ух, Пикаринг от Харвард изчислява, че достатъчно голямо кометно ядро би трябвало да удря Земята веднъж на 40 милиона години. Но десетките сблъсъци, които според него е претърпяла Земята през своята история, изглежда, не са нанесли особени щети заключение, което той извежда на базата на факта, че животът е навсякъде край нас. Водещият учебник по астрономия след края на Втората световна война 40 включва следния абзац. Възможно е през своето геоложко време Земята да е била подложена на множество сблъсъци с комети. Лесно може да се изчисли, че за малко бързо движещо се тяло, което приближава Слънцето в рамките на една астрономическа единица, има вероятност 1 на 400 милиона да удари Земята. Тъй като ежегодно на такова разстояние се приближават около 5 комети, ядро на комета би трябвало да удря Земята средно веднъж на около 80 милиона години. Но тъй като авторите са приели за кометите хипотезата с купчината пясък, глава 6, те не вярват в съществуването на масивни кометни ядра. Затова заключението им е, че сблъсъци на комети с Земята вероятно ще са доста далече от предизвикването на цялостно унищожаване на земния живот. През целия XXV, учените периодично са свързвали биологичните измирания с кометни сблъсъци, макар преобладаващият здрав разум да е настоявал, че катастрофа с подобни мащаби не може да бъде предизвикана от такова малко тяло. Приблизително по средата на магистралата между Рим и Флоренция правите ляв завой, прекосявате Перуджа и продължавате още толкова нагоре в Апенините. Накрая стигате малкото селце Губио, датиращо още от средновековието. Там, в страни от пътя, се намира прекрасно запазена седиментна колона, Вш. Плака Зикс, предхождаща с милиони години колоните, издигнати от Цезарите. Изкачвате се нагоре и виждате тънък слой розово-сивкав нанос на дискрещо бяло скално легло. Той бележи края на периода креда. Изрязвате малки парченца и ги отнасяте в лабораторията си.
Бялата скала е варовик, а под микроскоп можете да наблюдавате матрица от калцитни плочки и черупки, изработени от микроскопичните растения и животни, които някога обитавали топлите морета. Варовикът на белите скали на Дувър в Британия е създаден от подобни калцитосекретиращи океански микроорганизми. Те са измрели през кретската катастрофа. Всъщност точно от тук получава името си този период. Креда е латинското наименование на варовика. В Губио ясно се вижда, че тези океански варовици са прекъснати от сиворозовия слой, който е глинен и е с дебелина от около сантиметър. Галината и варовикът трябва да са се трупали като отделни зрънца, отълужвали се в спокойните океански води преди десетки милиони години. 40 астрономии. Слънчевата система от Х. Н. Ръсъл, Р. С. Дюган и Дъжа. К. Стюарт. Преработено издание. Джин енд Ко, Бостън, 1945. Б. А. 236. Точно над глината фосилите във варовика са много различни от тези точно под него. Подобни слоеве се откриват на границата на кредата по целия свят. От пръв поглед става ясно, че глината бележи катастрофа. Видът микроскопични полени от цъфтящите растения над глинения слой рязко се променя. Това е сухоземният еквивалент на океанското измиряне на микроорганизмите. Под кретската глина откривате фосили от динозаври, които са бродили по земята в продължение на над 160 милиона години. Над нея няма никакви динозавърски фосили, но пък останките от бозайници са изобилни. 41. Тази сива граница бележи катастрофа, сложила край на периода креда, а с него и на повечето живот на Земята. Какво има в тази глина? Кое е причинило голямото измиряне? Златото и платината са ценени отчасти, защото са редки. Но ако разгледате спектъра на Слънцето и звездите или наскоро паднал на Земята метеорит, ще откриете, че горе в небето има сравнително много повече от тези ценни метали. В разтопената скала златото и платината се движат заедно с желязото. А желязото, някога равномерно размесено в телата, които формирали Земята, сега е концентрирано основно в течното ядро на нашата планета, на 3000 км под краката ни. Логично е да предположим, че повечето злато и платина са мигрирали там заедно с желязото, когато новоформираната Земя е била отчасти разтопена. Това е вярно и за други елементи, които са по-малко известни от златото и платината, по-конкретно елементите иридий, осмий и родий. Така че, ако иридият присъства в достатъчно количество в определен слой от седиментната колона, това би бил издайнически знак за някаква извънземна намеса в земните дела. Към края на 70-те години на XXV, група учени от Калифорнийския университет в Бъркли започват да си задават въпроси за глината на границата на кредата. Най-изтъкнатите членове на екипа са Луис Елварес, Нобелов лауреат по ядрена физика, и неговият син Уолтер Елварес, геолог и двамата професори в Бъркли. Алварес старши предлага да използват техника, наречена неутронно-активационен анализ, с която могат да се измерят изключително малки количества от всевъзможни вещества, сред които и иридий. Баща и син Алварес са достатъчно съобразителни да изследват иридиевото съдържание в надиподглинения слой в Губил, бележещ края на кредата. Те измерват изобилието на 28 химични елемента в тази част от седиментната колона и откриват нещо изумително. 27 от елементите не показвали съществени отклонения в и извън слоя. Но количеството иридий в глината било 30 пъти повече, отколкото в съседните и слоеве. Подобни резултати сега се получават навсякъде по света. В Хаити на кретската граница има около 300 пъти повече иридий, отколкото в съседните слоеве. В Нова Зеландия 120 пъти повече, по бреговете на Каспийско море 70 пъти повече, в Тексас 43 пъти повече, дълбоко в Северния Тихи океан 330 пъти повече. Обхващащ целия свят богат на ириди слой, бележещ края на кредата, изглежда почти като пряко доказателство, че преди 65 милиона години Земята е била ударена от голямо космическо тяло. Може да се изчисли дори колко голямо е било то, след като е разпръснало толкова много иридия по Земята. Отговорът е около 10 км в диаметър, което е съвсем типичен размер за кометно ядро или астероид. 41. Що се отнася до човеците, ние сме тук от 1% от времето, през което са властвали динозаврите. От нас няма и следа в седиментната колона, освен на самия и връх. Б. А. От четирите комети, чийто диаметър е измерен чрез радарни техники през 80-те години на XXV, две от тях са с тази големина. Тъй като множество пресичащи земната орбита астероиди, изглежда, са някогашни комети, глава 14,
Очевидно е налице много голяма вероятност кръцката катастрофа да е била предизвикана от комета, ударила Земята. 42. Ако е така, то онзи слой глина е богат на кометна материя, предимно минерали, докато ледовете би трябвало отдавна да са се разтопили и изпарили. От дебелината на глиняния слой следва, че иридият не е бил отложен мигновено, а в продължение на 10 000 или дори 100 000 години много по-дълго от времевата скала за единичен удар. Възможно е, глава 16, да са участвали много комети, а изхвърлените от единичен удар в околоземна орбита частици да са продължили да падат обратно на Земята за дълги периоди от време. Понякога вулканите може да предизвикат аномално високи концентрации на ириди, но материалът от кръцката граница показва изменения във формата и химичния състав на минералите, което съответства единствено на мощен удар, какъвто може да осигури сблъсъкът с комета, но не и вулканичното изригване. Тази история звучи познато. Чували сме нещо подобно и преди катастрофи, предизвикани от комета, при които светът е посипан със слой от глина. Тезата, предложена от Игнациус Дунали в Рагнарок, глава 10. Катастрофите са различни, времевите скали са различни, но идеята е несъмнено същата. Глинените слоеве на Дунали не били основно на кръцката граница. Дунали не познавали Иридия, а баща и син Алварес не са били вдъхновени от Дунали. При наличието на достатъчно гранични научни писания, а това е така, неминуемо ще има и случайни налучквания, някои от които срещаме в Рагнарок. Но за разлика от работата на екипа Алварес, аргументите на Дунали са недостатъчни. Днес Иридият говори сам по себе си. Аномалията са брачната халка. От десетките концентрации на Ириди, открити по границата на кръцкия период, една се оказва неистинска. В обикновени скали от земната кора съдържанието на Ириди е по-малко от 1/10 от милиардната. Но дори то е достатъчно, за да бъде измерено чрез неутронно-активационен анализ. Изобилието в Гобио е много по-голямо, 6 милиардни, а на други места е дори по-голямо. Но причината за Иридия в една лабораторна проба от монтанска кръцка глина се оказала. Платинената брачна халка, носена от лаборанта, който бил подготвил пробите за анализ. Платината, която се използва за бижута, съдържа около 10% иридии. Запетая, ако платинена халка губи 10% от масата си за 30 години, средната загуба на минута, ако всичко се отложи върху пробата, е около 100 пъти по-висока от чувствителността на изследването ни. 43. Екипът Алварес и техните колеги заключават, че няколко секундно излагане на платинена брачна халка е достатъчно да предизвика фалшив резултат при анализа. Колкото по-чувствителен е уредът, толкова по-внимателни трябва да бъдете. От тогава лаборантите носят ръкавици. 42. Макар че в следващите страници няма навсякъде след комета да добавяме думите или астероид, държим да подчертаем, че е налице съществена вероятност кръцкият удар да е причинен и от астероид, който не е бил с кометен происход. Б. А. 43. Уолтер Алварес, Франка Саро, Хелен Ви, Михел, Луис Алварес, Иридиевата аномалия, приблизително синхронна с пограничните измирания през Оцена. Science Tom 216, Сътъра, 886, 1982. Б. А. Ако обект с диаметър 10 км удари Земята с скоростта на комета, ще издълбая огромен кратер с диаметър над 200 км. Това е еднакво валидно, независимо дали кометата падне на сушата или в океана, тъй като дълбочината на океана е значително по-малка от размера на кометата. Получените в резултат от ломки смесица от пулверизираната комета и пулверизирана Земя ще бъдат изхвърлени на високо, като голяма част от тях ще се издигнат високо над атмосферата в открития космос. Така тези отломки ще бъдат разнесени по цялата Земя, което съвпада с наблюденията ни. Облаците от фини частици, изхвърлени с втора космическа скорост, ще се движат около Слънцето по орбити, многократно пресичащи Земната, осигурявайки стабилен дъжд от фини частици, които ще падат в продължение на десетки хиляди години, докато почистването на вътрешността на Слънчевата система вследствие на ефекта Поинтинг-Робъртсън, глава 14, бъде завършено. Кратер с диаметър от 200 км е твърде голям, за да не бъде забелязан. Къде се намира той? След години на усилено издирване беше открит в района на полуостров Юкатан, Гватемала. Нарича се кратерът Чиксулуп. Той е източния размер и неточната възраст, като шоковият кварц в него наред с много други изденически следи показва, че става дума за ударен, а не за вулканичен кратер. Но как кометен сблъсък може да избие 100 тони сухоземни динозаври наред с микроскопични водорасли в океан на другия край на света?
Направени са различни предположения, вероятно всички са били изтровени от кометните цианиди, глава 8, или от токсичните метали, или пък от киселинния дъжд. Но вероятният основен механизъм е бил предложен от самите баща и син Алварес. Ако издигнете 1 сантиметров слой от фини частици над Земята в земната стратосфера, отделните частици ще паднат обратно на повърхността след година и повече. И тъй като 1 сантиметровият слой глина, покриващ Земята, е непрозрачен, той би трябвало да е бил непрозрачен и докато е бил разпръснат из горните слоеве на земната атмосфера и бавно е падал. Слънчевата светлина не би могла да проникне през този облак от богата на ириди и кометна глина. В продължение на месеци и дори години Земята щеше да е потъмняла и охладена. Предупреждение. Последствията от сблъсък с малък пресичащ земната орбита астероид са невъобразими, а въздействието му ще се почувства по целия свят. Разпръсвайки енергийния еквивалент на 0,5 трилиона тона тротил, 100 милиона тона от земната кора ще бъдат изхвърлени в атмосферата и ще замърсят земната среда за години напред. Кратер с диаметър 25 км и дълбочина 5-8 км ще бележи точката на сблъсъка, докато ударни вълни, промени в налягането и термични смущения ще причинят земетресения, урагани и топлинни вълни с неизчислима величина. Ако астероидът падне в океана на 1600 км източно от Бермудите, например, предизвиканата приливна вълна, движеща се със скорост 600-800 км в час, ще помете курортните острови, ще залее по-голямата част от Флорида и ще удари Бостън, който е на 2400 км, с 60 метрова водна стена. Запетая участващата енергия е еквивалентна на 500 000 мегатона тротил с 2 порядъка по-висока от най-голямото регистрирано земетресение и с 4-5 порядъка повече от Кракатао. Запетая, ако ударът се случи на сред океана, цунамита от 30 метрова категория ще предизвикат поражения по целия свят. Ако ударът се случи на сушата, ударната вълна ще изравни дървета и сгради в радиус от няколко стотин километра, а около 10 тона почва и скален прах ще бъдат изхвърлени в стратосферата, където в продължение на няколко десетилетия ще възпрепятстват слънчевото лъчение, което нормално достига до земната повърхност, и ще породят заплаха от начало на ледникова епоха. Студентски проект на МТПО системно инженерство, проект ИКАР, МТПРЕСА, Кеймбридж, Масачусетс, 1968 година. Този абзац представлява важно предупреждение за кръцкия удар, както и за ядрена зима. Дясна квадратна скоба. 239. Средната температура на Земята през периода креда е била за около 10 градуса по Целзия по-висока в сравнение с днес. По днешните стандарти Земята тогава е била тропическа планета с много форми на живот, неподготвени за големия студ. Растенията и животните в днешните тропици, където температурата не пада под нулата, разполагат с малко защити срещу сериозно застудяване. Изчисленията показват, че непосредствено след кръцкия сблъсък по цялата Земя трябва да е станало много студено, вероятно десетки градуси под нулата. Освен това месеци наред количеството светлина, достигащо до земната повърхност, трябва да е било твърде малко, за да могат повечето растения да фотосинтезират и дори за да могат повечето животни да виждат. Чрез семена, спори и други подобни растенията на сушата са могли да оцелеят през годините на студ и мрак. Но микроскопичните растения в океана, които са нямали никакви хранителни резерви, трябва да са измрели много бързо и цялата хранителна верига, в чиято основа е бил този планктон, вероятно е рухнала много скоро след това. Лесно можем да си представим тежката участ на динозаврите, които кретали през замръзналия мрачен опустошен пейзаж, без да могат да открият храна или топлина. Затова пък дребните топлокръвни живеещи в дупки в земята бозайници имали много по-голям шанс за оцеляване. И така, изглежда, че една от основните причини за измирането през периода креда е много подобна на последствията от съвременна ядрена война, известно като ядрена зима. Чрез праха, изхвърлен при ядрените взривове, и пушека от изгарянето на стратегически цели в и около градовете ние, хората, можем да си създадем собствена климатична катастрофа, вероятно способна да доведе до също толкова масово измиряне в наше време, каквото се е случило през кредата. Основната разлика е, че динозаврите не са причинили собственото си унищожение. Сега учените работят усърдно над съставянето на зловещия каталог на земните катастрофи, които вероятно ще последват след сблъсък с Земята на комета или астероид с различни размери. По-големите комети, разбира се, поразяват порядко. Кометата, или астероидът, от кръцкия терциер е била с диаметър от 10 км и е ударила преди 65 милиона години.
Енергията от удара може да се равнява на мегатонове, милиони тонове, тротил. Колко милиона тона? Около милион. Милион мегатона, много повече от общото съдържание на всички световни ядрени арсенали в пика на студената война. Този удар е издълбал кратера Чиксулуп с диаметър от около 200 км. Много по-разпространено ударно тяло би могло да е с размер около 100 метра, колкото футболно игрище. То ще има енергия на удара от около 1 мегатон, което е нормална експлозивна мощ за съвременните ядрени оръжия. Такива тела вероятно ще се раздробят в атмосферата и няма да причинят щети. В широкия диапазон на енергия на удара между 1 и милион мегатона, както сами се досещате, има огромни разлики. Тук ви представяме последните данни на ОНБ. Тун, Кевин Занле, Дейвид Морисън, Ричард Б. Търко и Кърт Ковей. Енергия на удара между 10 и 10 000 мегатона съответства на комета или астероид с размер от няколко стотин метра, големите би трябвало да се появяват веднъж на няколко десетки хиляди години. В атмосферата обаче няма да се изхвърли достатъчно прах, който да предизвика сериозни климатични ефекти. Ще има щети от ударната вълна, земетресения и пожари из мащабите на малък щат. Ако ударът е в океана, ще бъдат предизвикани приливни вълни, цунамита, на цели океански басейни. Ако ударът е в диапазона от 10 000 до 100 000 мегатона, комета с размер около километър, такъв удар се случва средно веднъж на няколко стотин хиляди години. Тогава ще бъдат задействани и климатични ефекти. Ще започне глобално изтъняване на озоновия слой. Тъй като дори няма написани предания, които да се простират десетки и стотици хиляди години назад, няма причина да очакваме сведения за подобни катастрофи, останали в митове, легенди или фолклор, но все пак те не са и напълно изключени. Когато говорим за удари в обхвата от 100 000 до 1 милион мегатона, става дума за сблъсък на Земята с комета с размери от няколко километра, което се случва приблизително веднъж на милион години. От такъв удар небето ще се загрее толкова, че по целия свят ще пламнат горски пожари, а с праха в стратосферата и сулфатите от ударните тела небето на цялата Земя първо ще пламне, а после ще потъне в непрогледен мрак. Нагретият от удара въздух не само ще изразходва, но и напълно ще елиминира озоновия слой, който ни предпазва от ултравиолетовата слънчева светлина. А когато говорим за дори още по-големи кометите, разбира се, удрят далеч порядко, изброените вече рискове се натрупват. Ясно е, че по който и път да поемем научна дедукция, страх от непознатото, останки от митове, древният общочовешки и глобален страх от комети не е неоснователен. Но също така изглежда и че ако преди 65 милиона години Земята не беше ударена от комета или астероид, динозаврите може би все още щяха да са тук, но не и ние. Ние щяхме да сме просто една от безбройните неосъществени възможности в гените и хромозомите на други земни създания,